От тук можем да установим колко прецизен е бил създателят. Точността му е била. Едно О, 123,1 към 10, това е едно изключително число. То не може даже да се запише изцяло чрез общоприетите десетични означения, тъй като след едно има 10123 последователни нула. Даже ако трябва на всеки отделен протон и неутрон в цялата Вселена, а тук бихме могли да включим и всички останали частици, да припишем по една нула, то частиците не биха били достатъчно много. Точността, необходима за задаване на еволюцията на Вселената, в никакъв случай не е по-ниска от необикновената точност на съвършените уравнения на динамиката, на Ньютон, на Максуел, на Айнштайн, с които вече свикнахме и които управляват поведението на нещата около нас във времето. Защо обаче се оказва, че големият взрив е организиран така прецизно, докато големият срив или сингулярностите в черните дубки се очаква да бъде напълно хаотичен? Читателят може да си помисли, че този въпрос може да се формулира чрез поведението на компонентата VEIL на тензора на кривината на пространство-времето в сингулярните му точки. В началните, но не и в крайните сингулярности на пространство-времето, вероятно е валидно ограничението. Вейл равно 0 или нещо подобно, и това възможно е предопределило избора на Създателя върху тази съвсем малка област от фазовото пространство. Предположението, че горното ограничение е приложимо за произволна начална, но не и крайна. Сингулярност в пространство-времето нарекох хипотеза за кривината на Вайл. Изглежда следователно, че трябва да установим от какво проистича приложимостта на такава асиметрична във времето хипотеза, ако трябва да разберем происхода на Втория закон 12. Как да разберем още по-дълбоко смисъла на Втория закон? Изглежда, че сме в задънена улица. Трябва да разберем защо сингулярностите на пространство-времето имат структурата, която изглежда, че имат. Но тези сингулярности представляват области, за които нашето физическо разбиране е достигнало границите си. Безисходицата, обусловена от съществуването на сингулярности в пространство-времето, може в известен смисъл да се сравни с една друга ситуация без изход. Става дума за положението, в което бяха изпаднали физиците в началото на нашия век във връзка с устойчивостта на атомите виш с 280. И в двата случая добре проверената класическа физическа теория бе достигнала до резултат безкрайност, с което се доказва неадекватността и за решаване на съответната задача. Особеното поведение при електромагнитния колапс на атомите бе преодоляно чрез квантовата теория. Аналогично би трябвало квантовата теория да породи крайна теория на мястото на безкрайните класически сингулярности в пространство-времето при гравитационен колапс на звездите по това не би могло да бъде обикновена квантова теория. Необходима е квантова теория за самата структура на пространството и времето. В случай, че съществува, такава теория би трябвало да се парича квантова гравитация. Липсата на такава теория не се дължи на отсъствието на усилия, опит или находчивост за създаването и от страна на физиците. Много първокласни учени са се опитвали апостроф да я създадат, но за съжаление не са постигнали успех това е задънената улица, до която достигнахме при нашите опити да разберем същността на посоката и течението на времето. Читателят може да запита каква е ползата от пътуването ни до този момент. В опита ни да разберем защо времето изглежда, че се изменя в едната посока, а не в другата, ни се наложи да достигнем до самите краища на времето, там където се размиват самите понятия за пространство какво научихме от всичко това? Остановихме, че нашите теории все още не са подходящи, за да ни дадат отговори. Но каква е ползата от това в опита ни да разберем разума? Въпреки липсата на подходяща теория, аз вярвам, че от нашето пътуване научихме наистина полезни неща. Сега трябва да тръгнем в обратна посока. Пътуването ни на връщане ще бъде по-несигурно, отколкото беше до тук, поспоред мен, няма друг път назад. Едно някои пористи, по теория на относителността предпочитат да използват понятието светлинен конус на наблюдателя вместо едновременно пространство. Това не влияе на изводите. Две източник на ниска ентропия е свързването на ядра на леки елементи, например водород, в звездите до получаването на по-тежки елементи, например хелий или накрая желязо подобно на това много ниска ентропия, има и в земния водород. Част от нея може да се използва при преобразуването на водорода в хелии, при енергийни централи, работещи на принципа на термоядрения синтез. Такава възможност съществува само поради това, че наличието на гравитация осигурява концентрацията на ядра, независимо от много по-многобройните фотони, които излитат в космоса и формират фоновото излъчване на черното тяло при 2,7К. ВИШ с 393. Това излъчване има много по-високо ентропийно ниво в сравнение с ентропията, съдържаща се във веществото на обикновените звезди. Ако тя се концентрираше обратно във веществото на звездите, това би довело до разпадането на повечето от тези тежки ядра до съставящите ги частици. Следователно печалбата на ентропия при термоядрения синтез е временно явление и то е възможно само поради наличието на гравитационна концентрация. По-късно ще установим, че независимо от това, че ентропията, реализирана чрез сливане на ядра, е много голяма в сравнение с тази, която може да се реализира директно посредством гравитация. А ентропията на фоновото излъчване е много по-голяма. Това е само локално и временно състояние на нещата. Ентропийните ресурси на гравитацията са невероятно по-големи както от тези на сливането на ядрата, така и на излъчването при 2,7К, ВИШ 417. Три последните данни, получени от пробиването на ултрадълбоки кладенци в Швеция, може да се интерпретират в подкрепа на теорията на Голд, но нещата са противоречиви и са възможни както альтернативни, така и конвенциални обяснения. Четири тук приемам, че това е така наречения супернова от тип 2-римско. Ако ставаше дума за супернова от тип първо римско, отново щяхме да разсъждаваме чрез понятие като временната ентропия, осигурявана от сливането на ядра. Виж бележка 2. Малко вероятно е супернови от тип първо римско да произвеждат много уран. Пет нарекох моделите с нулева или отрицателна пространствена кривина, безкрайни. Съществуват обаче начини за сгъване на тези модели, при което те стават пространствено крайни. Това съображение, което е малко вероятно да съответства на реалната Вселена, не влияе сериозно върху направените разсъждения и предлагам тук да не се занимаваме с него. Шест експерименталните основания за това са породени от два вида данни. По първо място е поведението на частиците при ударите им с различни скорости, свързванията им, разпадането им и пораждането на нови частици във високоенергетичните ускорители за частици, построени на различни места, както и от поведението на частици в космически лъчи, които попадат върху Земята на второ място, известно е, че параметрите, от които се определят типът на взаимодействието между частиците, не са се променили през последните 106 или 1010 години Бару 1988. Следователно, много вероятно е те да не са се променяли съществено, а може би и изобщо от времето на първичното огнено кълбо. Седем на практика принципът на Паули не забранява на електроните да заемат едно и също място, но според него два произволни електрона не могат да бъдат в едно и също състояние, включително тяхното движение или спин. Истинското доказателство е малко деликатно и при публикуването му то е било доста успорвано особено от Едингтън. Осем такива разсъждения са изложени за първи път от английския астроном Джон Мичел през 1784 г. и независимо от него, малко по-късно от Лаплас. Те стигат до заключението, че най-големите и плътни тела във Вселената могат да бъдат наистина напълно невидими, като черните дубки. Но доказателствата, Сигурно пророчески, се основават на теорията на Ньютон, в рамките на която те са най-малкото спорни. Правилното решение на въпроса със средствата на общата теория на относителността е дадено най-напред от Джон Робърт Опенхаймер и Хартланд Снайдер. Опенхаймер, Снайдер, 1939. 9. В действителност, точното местоположение на хоризонта за случая на нестационарна черна дубка от общ тип. Не може да се установи чрез непосредствени измервания. То зависи частично от познаването на цялото вещество, което би попаднало в дупката в 6 ъдеще. 10- Виш. Белински и Халатников, Снайдер 1970, както и Пенросе 19796. 11- идентифицирането на гравитационния принос към ентропията на дадена система с помощта на някаква мярка за общата кривина на вайл. Е доста привлекателно, но подходяща мярка от този тип все още няма. В общия случай, тя би трябвало да притежава някои странни, нелокални свойства. За щастие, при настоящите разсъждения, не е необходима мярка за гравитационната ентропия. 12. Съществува разпространено днес становище, наричано Сценарий на разширението което между другото претендира, че дава обяснение за равномерността на Вселената в широки мащаби. Според това становище в най-ранните етапи от развитието си Вселената е преминала през фаза на голямо разширение. От многократно по-висок, порядък, в сравнение с обикновеното разширение на стандартния модел. Идеята е, че при това разширение са изгладени всички неравномерности. Обаче без други, даже по-силни начални ограничения от тези, които проистичат от хипотезата за кривината на Вайл, Разширението не може да работи. То не предполага наличието на асиметрична във времето компонента, която би обяснила евентуално различията между началната и крайната сингулярност. Нещо повече, този сценарий се основава на недоказани физически теории. Теориите на Великото обединение, които не могат да бъдат окачествени иначе, освен като пробни, следвайки терминологията от глава 5. Критичен обзор на разширението в контекста на идеите от тази глава е даден от Пенрус, Пенросе 19896, в търсене на квантова гравитация. Защо да има квантова гравитация? Какво е новото, което трябва да научим от предишната глава и което има отношение към мозъка и разума? Въпреки, че може би надникнахме в някои от всеобщите физически принципи, лежащи в основата на еднопосочността на нашите усещания за потока на времето, Изглежда, не сме проникнали в същината на въпроса, защо възприемаме времето като течащо и защо изобщо можем да възприемаме. Според мен, необходими са много по-радикални идеи. До този момент, изложението ми не беше особено радикално, макар на моменти да поставях ударенията на места, различни от общоприетите. Запознахме се с Втория закон на термодинамиката и се опитах да убедя читателя, че произходът на този закон предоставен ни от природата в конкретно избраната от нея форма, може да бъде проследен до едно много силно ограничение от геометричен характер върху началото на Вселената, определено от големия взрив. Това е хипотезата за кривината на Вайл. Някои специалисти по космология биха могли да предпочитат да характеризират това начално ограничение по малко по-друг начин, но някакво ограпичение върху началната сингулярност е наистина необходимо. Заключенията, които възнамерявам да направя от споменатата хипотеза, ще бъдат доста по-необикновепи от самата хипотеза. Твърдя, че ще се наложи да променим самата конструкция на квантовата теория. Тази промяна ще изиграе своята роля, когато квантовата механика се обедини по подходящ начин с общата теория на относителността, т.е. под формата на търсената теория за квантовата гравитация. Повечето физици не смятат, че квантовата теория трябва да се видоизменя при обединението и с общата теория на относителността. Нещо повече, те биха твърдели, че за мащаби, съответстващи на нашия мозък, физическите ефекти от каквато и да е квантова гравитация ще бъдат съвършено несъществени. Те биха казали много основателно, че независимо от евентуалната, значимост на такива ефекти при абсурдно малкия мащаб за дължина, известен като дължина на Планк, Равна на 10.35, т.е. около 100000000000000000. Пъти. По-малко от големината на най-малката субатомна частица, тези ефекти не би трябвало да имат пряко отношение към явления, протичащи при много, много по-големите обикновени. Мащаби от порядъка на 10-12М и доминирани от химични и електрични процеси, Съществени за мозъчната дейност. Истина е, че даже и класическата, т.е. не квантовата гравитация, не оказва почти никакво влияние върху тези химични и електрични процеси. И след като класическата гравитация не е съществена, как за Бога би могла да влияе някаква миниатюрна квантова корекция на класическата теория. Нещо повече, след като не са наблюдавани никакви отклонения от квантовата теория изглежда още по-необосновано да се мисли, че някакви малки възможни отклонения от стандартната квантова теория биха могли да играят каквато и да е значима роля при умствените явления. Мотивите ми са съвършено различни. Аз не се интересувам толкова много от ефектите на квантовата механика върху нашата теория, общата теория на относителността на Айнштайн, за структурата на пространство-времето, а тъкмо от обратното, от евентуалните ефекти на теорията на Айнштайн върху самата структура на квантовата механика. Подчертавам, че това е неконвенционална постановка на въпроса. Необикновено е предположението, че общата теория на относителността би могла да влияе по някакъв начин върху структурата на квантовата механика обикновено физиците са твърде резервирани към идеята за евентуални изменения в общоприетата структура на квантовата механика. Независимо от това, че опитите за непосредствено приложение на правилата на квантовата механика към теорията на Айнштайн срещат непреодолими трудности, най често реакцията на изследователите в тази област е била именно на това основание да се опитват да модифи цират теорията на Айнштайн, а не квантовата теория едно. Според мен, трябва да се прави почти обратното. Вярвам, че от фундаментално значение са проблемите в самата квантова механика. Припомнете си несъвместимостта между двете основни процедури Ю и Ар на квантовата механика и удовлетворява напълно детерминистичното уравнение на Шрълдингер, наречено унитарна еволюция, докато Ар представлява вероятностната редукция на вектора на състояние, то, която трябва да се извърши, когато се смята, че е осъществено наблюдение. Според мен тази редукция не може да се реализира по-адекватно само чрез подходяща интерпретация на квантовата механика, въпреки че общоприетото разбиране има обратен смисъл. Това може да стане само посредством радикална нова теория, според която двете процедури Ю и Ар да се окажат различни и отлични приближения на една по-цялостна и точна процедура. Следователно, соред Мен, даже и великолепната и прецизна теория на квантовата механика, ще трябва да се промени и недвусмислените указания за характера на необходимите изменения ще трябва да дойдат от общата теория на относителността на Айнштайн. Ще отида още по-напред, като заявя, че всъщност търсената теория на квантовата гравитация е тази, която трябва в качеството на основна компонента да съдържа евентуалната комбинирана процедура Ю. Ар. От друга страна, според общоприетите схващания, всякакви непосредствени следствия – Проистичащи от квантовата гравитация, ще бъдат неясни и трудно разбираеми. Вече споменах за очакванията за фундаментални промени в структурата на пространство-времето при невероятно миниатюрните мащаби от порядъка на дължината на планк. Съществува и предположението, по мое мнение, основателно, че квантовата гравитация ще има фундаментално значение за еднозначното определяне на природата на наблюда ваната в наше време менажерия от елементарни частици. Днес, например, не съществува добра теория, която да обясни защо масите на тези частици са такива каквито са, при това масата е понятие, тясно свързано с понятието за гравитация. Наистина, масата действа като единствен източник на гравитация, основателни са също така очакванията, че съгласно идея, лансирана от шведския физик Оскар Клайн през 1955 година. Една правилна теория за квантовата гравитация би послужила за отстраняване на безкрайностите, които опоручават общоприетата квантова теория на полето. виш 353. Физиката е единна и истинската теория за квантовата гравитация. Когато в края на краищата разполагаме с нея, би трябвало да представлява надежна част от нашите подробни познания за универсалните закони на природата. Ние обаче сме далече от тези познания. Нещо повече, всяка предполагаема теория за квантовата гравитация, сигурно би била твърде далече от явленията, които управляват поведението на нашия мозък. Особено далече от дейността на мозъка, изглежда, ще бъде този, обикновено приеман, аспект на квантовата гравитация, необходим за намиране на изход от положението, в което попаднахме в края на предишната глава. Проблема за сингулярностите на пространство-времето, сингулярностите от класическата теория на Айнштайн, възникващи при големия взрив и в черните дубки, както и при големия срив, ако нашата Вселена евентуално колабира в себе си. Да, такъв аспект би могъл да изглежда отдалечен. Аз обаче ще покажа, че съществува една неуловима, но важна логическа връзка. Да видим каква е тя. Какво се крие зад хипотезата? За кривината на Вайл. Както вече отбелязах, даже и според приятите становища, квантовата гравитация е това, което би трябвало да помогне на класическата обща теория на относителността за намиране на отговор на загадката с сингулярностите на пространство-времето. Следователно, предполагаме, че квантовата гравитация трябва да ни предложи съгласувана физическа теория която да замени безсмислените безкрайности, до които стига класическата теория. Подкрепям становището, че квантовата гравитация би трябвало да се разположи именно тук, на това празно място. Изглежда обаче, теоретиците все още оспорват поразителния факт за очевидната асиметричност на квантовата гравитация във времето. По времето на големия взрив, сингулярност, намираща се в миналото, според квантовата гравитация, би трябвало да бъде валидно условие от вида. Вейл равно 0, винаги когато има смисъл да употребяваме класически понятия, свързани с геометрията на пространство-времето. От друга страна, когато става дума за сингулярност и вътре в черни дубки и по време на големия срив, сингулярност, намираща се в бъдещето, такова ограничение не съществува и можем да очакваме, че при доближаване към сингулярността, тензорът на Вайл ще клони към безкрайност. Вейл, О, според мен... Това е ясно указание, че търсената от нас истинска теория трябва да бъде асиметрична относно времето. Търсената квантова гравитация трябва да бъде теория асиметрична във времето. Тук трябва да предупредя читателя, че това условие, въпреки очевидната необходимост в изложението ми, не е прието за безспорно. Много от изследователите, работещи в тази област, не са съгласни с него. Вероятно причината за това се крие в факта, че липсва ясен начин по който общоприетите и разбираеми процедури на квантуване, доколкото те работят, могат да генерират несимет, лично относно времето, квантова теория, при положение, че самата класическата теория става въпрос за стандартната обща теория на относителността или някои от популярните й модификации, в рамките на която са приложими тези процедури. Е симетрично относно времето. В съответствие с това, когато изобщо се поставя този въпрос, а това не е много често, на специалистите по квантова гравитация ще се наложи да търсят обяснение за ниската ентропия при големия взрив в различни други посоки. Може би много физици биха твърдели, че хипотеза, каквато е клонящата към нула, в началния момент кривина на Вайл. А това е по-скоро гранично условие, отколкото закон на динамиката не може да бъде обяснена със средствата на физиката. От тук следва твърдението им, че пред нас е едно божие действие и не е наша работа да се опитваме да разберем защо разполагаме точно с това гранично условие, а не с някое друго. Както вече установихме обаче, породеното от горната хипотеза ограничение върху карфицата на създателя е не по-малко странно и не по-малко прецизно в сравнение с цялата забележителна и деликатно организирана СИС, тема от динамични закони до същината на които достигнахме чрез уравненията на Нютон, Максуел, Айнштайн, Шрёдингер, Дирак и други. Въпреки, че вторият закон на термодинамиката може би звучи мъгляво и създава впечатление, че има статистически характер, той е породен от изключително точно геометрично ограничение. Според мен, не е мотивирано да приемаме, че трябва да се откажем да разбираме по научен път ограниченията, действащи върху гранични условия, какъвто е големият взрив, при положение, че научният подход се е оказал толкова полезен за осмисленето на уравненията на динамиката. Моят начин на мислене показва, че както едното, така и другото са части от науката, но към днешна дата все още не сме в състояние да разберем правилно първия случай. От историята на науката, е видно колко полезна е била идеята, според която динамичните уравнения на физиката, законите на Ньютон, на Максуел и така нататък са били отделени от така наречения гранични условия условия, които трябва да се наложат, за да могат да се изолират физически смислените решения на тези уравнения от останалите решения, които нямат физически смисъл в исторически аспект. Именно за динамичните уравнения са намерени прости формулировки движенията на частиците удовлетворяват прости закони, но това не може да се каже за действителните конфигурации от частици, които срещаме във Вселената. Понякога на пръв поглед, такива конфигурации изглеждат прости. Например, елиптичните орбити, по които се движат планетите съобразно законите на Кеплер. Но по-късно се оказа, че тази простота е следствие от законите на динамиката. По-задълбочените познания са постигани винаги посредством тези закони. А простите конфигурации се оказват обикновено приближения за по-сложни такива пертурбираните, не съвсем елиптични движения на планетите, които се наблюдават в действителност и се обясняват чрез динамичните уравнения на Нютон. Граничните условия служат за стартиране на системата, а след това штафетата се поема от динамичните уравнения. Смята се, че едно от основните постижения на физиката. Е възможността да се отделят динамичното поведение и въпросът за конфигурацията на действителното съдържание на Вселената. Вече споменах, че отделянето на динамичните уравнения от граничните условия в исторически план е било отжизнено значение. Фактът, че съществува възможността за такова отделяне, е свойство на конкретния тип уравнения диференциални уравнения, които като че ли винаги се появяват във физиката. Аз обаче не вярвам, че това разделене ще бъде вечно. Според мен, когато разберем напълно законите или принципите, които в действителност управляват поведението на Вселената и днес представляват съдържанието на нашите превъзходни теории, ще установим, че това различие между динамични уравнения и гранични условия ще изчезне. На тяхно място ще остане някаква единна вътрешно съвместима и разбираема схема. Разбира се, казвайки това, изразявам съвсем лично мнение. Много колеги могат да не се съгласят с него. Става въпрос за мое схващане, подобно на това, което се оформя в мислите ми, когато се опитвам да изследвам следствията от някаква все още неизвестна теория за квантовата гравитация. Това схващане ще повлияе върху някои от по-спекулативните разсъждения, изложени в последната глава, но как могат да се изследват следствията от все още непозната теория? Все пак, може би не всичко е толкова безнадежно ключът се крие в последователността на разсъжденията. Най-напред ще помоля читателя да приеме, че нашата предполагаема теория, която ще наричам коректна теория за квантова гравитация, дава обяснение на хипотезата за кривината на Вайл. Това означава, че началните сингулярности трябва да удовлетворяват ограничения от вида Вейл равно 0 в непосредственото бъдеще на съответната син – голярност. Това ограничение трябва да бъде съвместимо с законите на коректната теория за квантова гравитация и следователно то трябва да бъде валидно за всяка начална сингулярност, а не само за конкретната сингулярност, която наричаме голям взрив. Тук не твърдя, че в нашата действителна Вселена, освен големия взрив, трябва да има и други начални сингулярности. Работата е в това, че ако има такива, то всяка от тях би трябвало да удовлетворява ограниченията, следващи от хипотезата за кривината на Вайл. По принцип ще приемем, че начална ще наричаме тази сингулярност, от която могат да произлязат частици. Такова поведение е противоположно на поведението на сингулярности, съставени от черни дубки, които могат да поглъщат частици. Тях ще наричаме крайни сингулярности. Друг възможен тип на начална сингулярност, различаваща се от голям взрив, е особеност от типа бяла дупка тя според казаното в глава 7 е обърнат във времето аналог на черната дупка. Виж отново фигура 7.14. Вече установихме, че сингулярностите вътре в черните дупки удовлетворяват релацията Вейл vale О. Следователно същата релация Вейл О трябва да бъде валидна и за бялата дупка. Но тази особеност е от тип начална и според хипотезата за кривината на Вайл, vale, трябва Вейл равно 0. Следователно, хипотезата за кривината на Вайл елиминира възможността за съществуване на бели дубки в нашата Вселена. За щастие, изхождайки от термодинамични съображения, това е повече от желателно. Белите дубки влизат в драстично противоречие с Втория закон на термодинамиката и не противоречи на експерименталните наблюдения от време на време различни астрофизици постулират съществуването на бели дубки, търсейки обяснения за определени явления. В тези случаи, броят на новопоявилите се въпроси е много по-голям от този на решените. Обърнете внимание, че не определям големия взрив като бяла дубка. Една бяла дубка би съдържала локализирана начална сингулярност, която не удовлетворява равенството Вейл равно 0, докато всеобхватният голям взрив би могъл да го удовлетвори, и неговото съществуване е допустимо съгласно хипотезата за кривината на Вайл, ако се наложат такива ограничения. Съществува и друга възможност за поява на начална сингулярност, а именно самият момент, когато избухва черната дубка, която изчезва след примерно 1064 години изпарение на Хокипк, виш с 416, както и с. 440 по-нататък. Има много спекулации относно истинската природа на това, доста успорвано, предполагаемо явление. Според мен тук няма противоречие с хипотезата за кривината на Вайл. Такава, локализирана експлозия, може да бъде моментна и симетрична, и в това не намирам противоречие с предположението, че Вейл равно 0. Във всеки случай, ако предположим, че не съществуват миничерни дубки, виж с 416 може да се предположи, че първата такава експлозия ще се реализира не по-рано от момента, в който Вселената ще е съществувала за период от време, който е 1054 пъти по-дълъг от времето Т, равно на продължителността на съществуването и до ден днешен. За да добием впечатление за това колко много е 1054 та представете си, че периодът Т се свива до най-късото време, което може да се измери периодът на разпадане на най-неустойчивата частица. При този мащаб възрастта на нашата действително настояща вселена се оказва по-малка от 1054-та с множител от порядъка на 1 милион милиона. Предложената от мене линия на разсъждения не е единствена. Някои специалисти твърдят две че асиметрията относно времето на коректната теория за квантова гравитация не е необходима и теорията може да допуска два вида структурни особености такива, които предполагат Вейл равно нула, и други, при които Вейл О, по някакво стечение на обстоятелствата в нашата Вселена, съществува сингулярност от първия тип и съобразно нашето усещане за посоката на времето, проистичащо от втория закон, ние сме склонни да поставим тази сингулярност в миналото – а не в бъдещето. Според мен обаче тези разсъждения не са така адекватни, както изглеждат. Те не обясняват защо няма други начални особености от типа Veil, vale. О, а също и от типа Veil vale равно 0. Защо Вселената не е отрупана с бели дубки, тъй като тя по условие е отрупана с черни дубки, необходимо е да получим обяснение за липсата на бели дубки. Един друг аргумент, възникващ понякога в този контекст, е така наречения антропен принцип Бару. Типлер 1986. Според него кон, Кретната вселена, в която в действителност се наблюдаваме, че обитаваме, е избрана между всички възможни вселени посредством факта, че ние, или поне някакви съзнателни същества, трябва да бъдем на лице, за да я наблюдаваме. В глава 10 отново ще се върне към антропния принцип, посредством този аргумент. Се твърди, че разумните същества могат да обитават само вселени, породени от много специален тип голям взрив. И като следствие от този принцип може да се породи хипотеза, подобна на хипоте. Може да се спори коректно, че експерименталните наблюдения съвсем не са толкова ясни, за да обосноват твърдението ми за съществуване на черни дубки и несъществуване на бели дубки в вселената. Но моите аргументи са чисто теоретични. Черните дубки не противоречат на втория закон на термодинамиката, докато белите дубки влизат в противоречие с него. Разбира се, вторият закон и несъществуването на белите дубки могат просто да се постулират. Ние обаче правим опит да надникнем по-дълбоко в происхода на втория закон. Зата за кривината на Вайл. С такъв аргумент, обаче по никакъв начин не се приближаваме към числото 1010, характеризиращо специалните свойства на такъв голям взрив, до което стигнахме в глава 7, виш 418. Едно съвсем грубо пресмятане показва, че цялата Слънчева система, заедно с всичките си обитатели, може да възникне от случайни удари на частици при много по ниска цена, чрез невероятност, измервана само с една част от число много по-малко от 1010. Това е всичко, което ни дава антропният принцип, и все още оставаме твърде далече от търсеното число. Освен това, Както и в предишния случай, антропният принцип не обяснява липсата на бели дубки. Асиметрия относно времето при редукция на вектора на състоянието. Изглежда, наистина стигаме до заключението, че коректната теория за квантова гравитация трябва да бъде асиметрична относно времето, при което хипотезата за кривината на Вайл или нещо подобно на нея е едно от следствията на теорията. Можем ли обаче да получим асиметрично относно времето теория като комбинация от две симетрични теории – квантовата теория и общата теория на относителността? Оказва се, че това е възможно и за целта съществуват няколко технически възможности, никой от които не е изпробвана достатъчно подробно – Асктекар, Балацхандран – Санг Джоу, 1989. Аз обаче ще опитам нещо друго. Вече споменах, че квантовата теория е симетрична относно времето. Но в действителност това се отнася само за процедурата Ю, уравнението на Шрёдингер и така нататък. Когато коментирах симетрията относно времето на физическите закони в началото на глава 7, умишлено не споменах процедурата R, срива на вълновата функция. Съществува преобладаващото схващане, че R трябва също да бъде симетрична относно времето. Може би до известна степен това схващане се дължи на нежеланието R да бъде разглеждана като реален процес, независещ от U, от тук следва, че симетрията относно времето на Ю влече съответна симетрия за Ар. Ще се опитам да докажа, че това не е така. R е несиметрично относно времето, поне дотолкова доколкото приемаме, че с R сме означили тази процедура, която физиците имат предвид при пресмятане на вероятностите в квантовата механика. Най-напред ще припомня на читателя процедурата, прилагана в квантовата механика и наречена редукция на вектора на състояние. То R, припомнете си фигура... 6.23. На фигура 8.1 съм показал схематично странния начип, по който еволюира векторът на състоянието в квантовата механика. През по-голямата част от времето еволюцията се развива съобразно унитарната еволюция Ю, уравнението на Шрёдингер. В отделни моменти, когато се предполага, че има наблюдение или измерване, се включва процедурата R и векторът на състоянието се мени скокообразно до друг вектор на състоянието H, където процент е една от двете или повече ортогонални альтернативи у 0 определени от природата на конкретното наблюдение 0. От тук вероятността R за прескачане от 5 римско до H се определя от величината, с която намалява квадратът на дължината 2 на минус 0 при проектирането на в Хилбертовото пространство по направление на процент. Математически тази величина е равна на величината, с която би се намалило процент 2, ако процент се фигура 8.1. Еволюция във времето на вектора на състоянието, гладка унитарна еволюция ю, която следва уравнението на Шродингер, прекъсвана от скокообразна редукция на вектора на състоянието R, проектира по направлението на четвърто римско, в този си вид процедурата е асиметрична относно времето. Тъй като веднага след наблюдението 0 векторът на състоянието съвпада с един вектор от зададеното множество U 0 от альтернативи, определени от 0, докато непосредствено преди 0 векторът на състоянието е бил, който не е задължен да съвпада с някоя от тези альтернативи. Това обаче е само видима асиметрия и не я можем да отстраним. Ако възприемем друга гледна точка за еволюцията на вектора на състоянието, да разгледаме обърната във времето квантово-механична еволюция. Тази ексцентрична ситуация е иллюстрирана на фигура 8.2. Сега приемаме, че състоянието е процент непосредствено преди ОО, а не след това, и че унитарната еволюция е приложима в обратна във времето посока, насочена към предишното наблюдение апостроф да предположим, че състоянието, до което се стига чрез тази обратна еволюция, е процент апостроф, в непосредственото бъдеще на 0 апостроф. При нормалното описание на фигура 8.1 имахме някакво друго състояние апостроф, намиращо се в не посредственото бъдеще на О-апостроф. Резултатът от наблюдението О-апостроф, при което би еволюирало до средна точка в Фол при нормалното описание. При обратното описание векторът на състоянието F1 представлява състоянието на системата в непосредственото минало на О апостроф. Векторът F апостроф описва състоянието, наблюдавано в действителност при О апостроф и от гледна точка на еволюцията в обратна посока, ние си представяме обратна черта F апостроф като състояние, изобразяващо резултата, в смисъла на обърнатото време в процеса на наблюдение на 0 апостроф. Квантовата вероятност R апостроф, която дава връзката между резултатите от наблюденията FO и O апостроф, се определя от величината, с която намалява h2 при проектирането на процент апостроф по направлението на f апостроф. Тази величина е равна на величината, с която намалява апостроф 2 при проектирането на v апостроф по направление на h апостроф. Фактът, че това е точно същата стойност, която получихме и преди 3, е фундаментално свойство на операцията Ю. Фигура 8.2 Една по-ексцентрична картина на еволюцията на вектора на състоянието, изобразяваща описанието в обърнато време. Пресметнатата вероятност, свързваща наблюденията в О и О апостроф, е същата като на фигура 8.1. Пита се обаче какво характеризира тази вероятност. И тъй изглежда, Установихме факта за симетрия относно времето на квантовата теория, даже и ако отчетем прекъснатия процес на редукция R на вектора на състоянието, допълващ унитарната еволюция U. Това обаче не е така, по който и от двата начина да пресметнем квантовата вероятност R, това е вероятността да определим резултата U ако е известен резултатът обратна черта в апостроф фол апостроф. Тази вероятност няма нужда да съвпада с вероятността за резултата в 0 апостроф при известен резултат фол. Тъкмо последната 4 би се получила като резултат от обърнатата във времето квантова механика. Поразително е колко много физици, изглежда негласно, приемат, че тези две вероятности съвпадат. Самият аз нося известна вина за това предположение, 19796 с 584. Оказва се обаче, че тези две вероятности могат да се различават драстично и само първата от тях се определя коректно от квантовата механика. Да разгледаме това твърдение в светлината на много прост конкретен случай. Да предположим, че имаме лампа L и фотоклетка, т.е. детектор за фотони R. Между L и е поставено полупосрепрено огледало ма, наклонено под някакъв ъгъл, например 45 градуса, към правата, свързваща L и Р фигура 8.3. Да предположим, че от време на време лампата излъчва отделни фотони по случайен начин, като нейната конструкция гарантира, например, чрез параболични огледала, че тези фотони се насочват много точно към Р. Фотоклетката регистрира всеки попаднал върху нея фотон, и предполагаме, че това става с 100% надежност. Можем също да предположим, че актът на излъчване на всеки фотон се регистрира в Ел също с 100% надежност. Няма противоречие между принципите на квантовата механика и тези идеализирани изисквания, макар при практическата им реализация могат да възникнат трудности. Фигура 8.3 прост квантов експеримент за необратимостта във времето на АР. Вероятността че фотоклетката ще регистрира фотон. Ако е известно, че източникът е излъчил такъв, е точно едно върху две. Но вероятността, че източникът е излъчил фотон, ако е известно, че фотоклетката е регистрирала такъв, очевидно не е едно върху две. Полупосребреното огледало му отразява точно половината от фотоните, които попадат върху него и пропуска останалата поло вина. Това явление трябва да разглеждаме от гледна точка на принципите на квантовата механика. Вълновата функция попада върху огледалото и се разделя на две части. Амплитудите на отразената и на пропуснатата компонента са равни на 1, до 2. Приемаме, че двете компоненти съществуват съвместно, при предположение, че времето тече в конвенционалната си посока напред, до момента, когато идва наблюдението. В този момент, Съществуващите альтернативи се трансформират едновременно в действителния альтернативи или едната, или другата, с вероятности, определени от квадратите на модулите на тези амплитуди, а именно 1, l2, 2 равно 1 върху 2 за всеки от двата случая. След реализиране на наблюдението, вероятностите за това дали фотонът е бил отразен или пропуснат, се оказват наистина равни на по едно върху две. Да видим каква е връзката между горните разсъждения и реалните наблюдения. Да предположим, че Фел е регистрирано излъчването на фотон. При огледалото вълновата функция на фотона се разцепва и достига до Р с амплитуда 1, Д, 2, при което фотоклетката регистрира или не регистрира. И в двата случая с вероятност едно върху две. Другата компонента на вълновата функция достига точка, а върху стената на лабораторията, фигура 8.3, отново с амплитуда 1, V2. Ако в Рън не е регистриран фотон, трябва да се смята, че фотонът е попаднал върху стената в точка А. Това е така, тъй като ако бяхме поставили фотоклетка в точка А, тя би регистрирала фотон винаги, когато Р не регистрира фотон. При предположение, че фотонната емисия се регистрира без пропуски в Аналогично, ако в точка А имаше фотоклетка, тя не би регистрирала фотон никога, когато такъв е регистриран в Р. В този смисъл не е необходимо да се поставя фотоклетка в точка А. Можем да установим как би действала фотоклетката в А, ако имаше такава. Съдейки по Л и Р, вече би трябвало да бъде ясно как се развива едно квантово механично пресмятане. Поставяме въпроса ако знаем, че L регистрира фотон, каква е вероятността? И R да регистрира фотон. За да намерим отговора, ще отбележим, че амплитудата на фотона при преминаване по която иде от траекториите L, M, P и лма е 1, обратна черта 2. Квадратите на тези амплитуди ни дават съответните вероятности за попадане на фотона в R или A. Следователно, отговорът на горния въпрос, който ни дава квантовата механика, една втора. Този отговор е експериментално потвърден. Същия отговор ще получим, ако използваме и ексцентричната процедура с обърнато време. Да предположим, че в Р е регистриран фотон. Разглеждаме вълнова функция на фотона, която еволюира обратно във времето, при предположение, че фотонът достига Р. Ако проследим събитията обратно във времето, фотонът тръгва от Р, докато стигне до огледалото М. В този момент настъпва бифуркация на вълновата функция, при което амплитудите за стигане до лампата L или за отражение от мъй попадане в друга точка в от стената на лабораторията са едно, обратна черта, 2, фигура 8.3. След повдигане на квадрат, отново за съответните вероятности, получаваме по едно върху две. Трябва обаче да внимаваме на какви въпроси ще отговорим чрез тези вероятности. Това са следните два въпроса. Ако Ел регистрира фотон, каква е вероятността Р също да регистрира фотон? Този въпрос беше поставен по-рано. Има и един по-ексцентричен въпрос, а именно, ако е известно, че от стената в точка в е отразен фотон, каква е вероятността Р да регистрира фотон? Можем да приемем, че и двата отговора в известен смисъл са експериментално коректни, въпреки че във втория случай, отражение от стената – Отговорът по-скоро би имал смисъл на подразбиране, отколкото на резултат от действителна серия от експерименти. Независимо от всичко обаче, нито един от тези въпроси не е обърнатият във времето аналог на въпроса, който поставихме по-рано. Последният би звучал така. Ако Р ре регистрира фотон, каква е вероятността? Ел да регистрира фотон. Отбелязваме, че коректният експериментален отговор на този въпрос не е една втора единица. Ако фотоклетката наистина регистрира фотон, то това със сигурност е равностойно на твърдението, че фотонът е дошъл от лампата, а не е отразен от стената на лабораторията. Оказва се, че когато търсихме отговора на поставения в обратна посока на времето въпрос, с помощта на квантово-механични пресмятания, получихме съвършено погрешен резултат. Следствието от това е, че правилата за ар частта от квантовата механика просто не могат да се използват за въпроси, формулирани при обърната посока на времето. Ако искаме да пресметнем вероятността за едно минало състояние възоснова на известно бъдещо състояние и се опитаме да използваме стандартната процедура R, изхождайки от квантово-механичната амплитуда и квадрата на модула и получаваме съвсем погрешни резултати тази процедура работи коректно само когато пресмятаме вероятности за бъдещи състояния, въз основа на минали състояния. При това в този случай тя работи съвършено. От тук, според мен, е ясно, че процедурата R не може да бъде симетрична относно времето. Освен другото, това показва, че тя не може да се изведе от симетричната относно времето процедура U. Може би много хора биха се подвели да мислят, че причина за липсата на симетрия относно времето е вмъкването в разсъжденията по някакъв начин на втория закон на термодинами, ката, който внася асиметрия, относно времето, неописана от процедурата за квадратите на модулите на амплитудите. Звучи наистина правдоподобно, че всеки измервателен уред способен да. Реализира процедурата R, трябва да притежава термодинамична необратимост. Следователно, в резултат на всяко измерване ентропията расте. Според мен, може да се очаква, че вторият закон влияе съществено в процеса на измерването. Нещо повече, изглежда, че няма особен физически смисъл в опита да се обърне във времето цялостната операция, представляваща един квантово-механичен експеримент, какъвто беше описаният по-горе, идеализиран, включително регистрирането на всички съставящи го измервания. Не съм се занимавал с въпроса докъде в действителност. Може да стигне човек при обръщането на даден експеримент относно времето. Интересувал съм се само от приложимостта на тази забележителна квантово-механична процедура, с помощта на която се получават коректни вероятности, чрез повдигане на квадрат на модулите на амплитудите. Поразителен е фактът, че тази проста процедура може да се приложи по посока към бъдещето, без да бъде необходимо никакво друго познание за дадена система. Вярно е, че елемент от тази теория е фактът за невъзможността да се влияе върху тези вероятности. Квантово-механичните вероятности са напълно стохастични, ако обаче направим опит да приложим тези процедури в посока към миналото, т.е. да направим опит за ретросказание вместо за предсказание. Бихме извършили тъжна грешка. За обяснение на грешката може да използваме най-различни извинения, смекчаващи грешката обстоятелства и какво ли не е друго. Но фактът, че процедурата с квадратите на амплитудите не може да бъде приложена коректно в посока към миналото, остава. В посока към бъдещето такива извинения просто не са необходими. Процедурата R в вида, в който се използва на практика, просто не е симетрична относно времето. Котията на Хокинг има ли връзка с хипотезата за кривината на Вайл? Всичко това сигурно е така, без съмнение си мисли читателят но каква връзка има то с хипотезата за кривината на Вайл или коректната теория за квантова гравитация? Наистина така, както действа днес, вторият закон е може би част от процедурата R. Но как можем да забележим ролята на Синго, лярностите на пространство-времето или на квантовата гравитация в всекидневните прояви на редукция на вектора на състоянието? За да коментирам този въпрос, искам да опиша мислен експеримент – Предложен за първи път от Стивън Хокинг, въпреки че целта, за която ще го използвам, няма нищо общо с оригиналните намерения на Хокинг. Представете си една запечатана котия с чудовищно големи размери. Приема се, че стените й отразяват всички възможни въздействия и са непроницаеми за каквото и да е влияние. През тях не може да премине нито материален предмет, нито електромагнитен сигнал, нито неутрино, нито нищо. Всичко се отразява от стените, както отвън, така и отвътре. Стените са непроницаеми, даже и за гравитационните ефекти. Не съществува реално вещество, от което да могат да се направят такива стени. Никой не е в състояние да изпълни експеримента, който предстои да опиша. Както ще установим по-късно, никой не би имал желание да го изпълни. Но не това е същественото. При един мислен експеримент човек се стреми да разкрие общи принципи, изхождайки от чисто умоз рителни съображения за експеримента, който евентуално би изпълнил. Пренебрегват се трудностите от техническо естество, ако те нямат отношение към разглежданите общи принципи. Припомнете си разсъжденията за котката на Шрёдингер от глава 6, в нашия случай трудностите, свързани с направата на описаните стени на котията, трябва да се разглеждат като технически и поради това ще ги пренебрегнем. Вътре в котията се намира голямо количество от някакво вещество. Няма особено значение какво е то. Интересува ни само общата му маса, ма, която трябва да е много голяма, както и обемът Пето римско на котията, в която е поставено то. Какво ще правим с тази скъпо конструирана котия и напълно безинтересното й съдържание? Експериментът е най отекчителният който човек би могъл да измисли. Ще я оставим без да я докосваме. Завинаги. Интересуваме се от крайната съдба на съдържанието на котията. Според Втория закон на термодинамиката, ентропията му трябва да расте. Тя трябва да расте, докато стигне максималната си стойност, когато веществото ще бъде в състояние на топлинно равновесие. От този момент нататък няма кой знае какво повече да се случи, освен флуктуации, които представляват относително кратки отклонения от топлинното равновесие в нашия случай, ще приемем, че масата му ма е достатъчно голяма и обемът петоримско римско е съобразен с нея, много голям, но не прекалено голям, така че при топлинно равновесие по-голямата част от веществото да кола бира в черна дупка, около която остава да се движи съвсем малко вещество и да има излъчване. Така се получава така наречения много студена, топлинна баня, в която е потопена черната дупка. За повече определеност можем да приемем, че М ма е масата на Слънчевата система и Пето Примско обемът на галактиката Млечен път. Тогава температурата на банята ще бъде само около 10-7 от градуса над абсолютната нула. За да разберем по-добре природата на това равновесие и флуктуациите, да си припомним идеята за фазово пространство, която използвахме в глава 5 и 7, особено във връзка с дефиницията за ентропия. На фигура 8.4 е показано схематично описание на цялото фа зово пространство Р на съдържанието на котията на Хокинг. Както знаем, фазовото пространство е пространство с висока размерност, всяка точка от което изобразява цялостно едно възможно състояние на разглежданата система. В случая това е съдържанието на котията. Следователно, всяка точка от Р представлява положе. Фигура 8.4 Фазовото пространство Р на котията на Хокинг областта, а съответства на състояние без черни дубки в котията, е и ИП, на състояние, при които в котията има поне една черна дубка. Дубките могат да бъдат и повече от една. Нията и импулсите на всички частици, намиращи се в котията, в допълнение към цялата необходима информация за геометрията на пространство времето вътре в котията. Областта в отра, от дясно на фигура 8 точка, 4 представлява съвкупността от всички състояния, при които в котията съществува черна дупка, включително случаите на повече от една черна дупка. Областта А изобразява съвкупността от състояния, при които няма черна дупка. Трябва да предположим, че както А, така и в съразделение от своя страна на по-малки области, в съответствие с едрозърнестото разлагане, необходимо за точната дефиниция на ентропията, фигура 7.3. С 378. Тук обаче няма да се занимаваме с тези подробности. Единственото, което ще отбележим сега, е, че най-голямата от тези области, изобразяващата топлинно равновесие и съдържаща черни дубки, обхваща най-голямата част от докато основната, но малко по-малка от нея. Част от апривидно изобразява топлинно равновесие, но в нея няма черни дубки. Припомнете си, че на всяко фазово пространство съответства поле от стрелки, векторно поле което изобразява еволюцията във времето на физическата система, глава 5. С. 219 и фигура 5.11. Следователно, за да установим какво ще се случи с нашата система, просто ще се движим по стрелките в F, фигура 8.5. Някои от тези стрелки ще пресекат границата между областите А и в посока от А към В. Това се случва при първоначалното образуване на черната дупка. Дължащо се на гравитационен колапс на веществото. Съществуват ли стрелки, които да преминават от вкъм А? Да, има такива стрелки, но само ако отчетем явлението изпарение на Хокинг, за което стана дума преди с 416-429. Според строгата класическа обща теория на относителността, черните дубки могат само да поглъщат материя те не могат да излъчват нищо. Но отчитайки квантово-механични ефекти, Хокинг, Хоукинг, 1975, успя да. Фигура 8.5 Хамилтонов, поток на съдържанието на котията на Хокинг, сравнете с фигура 5.11. Силовите линии от А към Ф изобразяват колаби рането на вещество в черната дупка. А тези от В към А – изчезването на дупката, дължащо се на изпарение на Хокинг. Покажи, че все пак на квантово ниво черните дубки трябва да могат да излъчват. Съответният процес се нарича излъчване на Хокинг. Това става чрез квантов процес, познат като виртуална квантова генерация, при който вакуумът непрекъснато поражда частици и античастици, които обикновено веднага анихилират помежду си, без да оставят следи от съществуването си. Когато обаче съществува черна дубка, тя може да погълне една от частиците от двойката частица античастица, преди да настъпи анихилацията, докато другата частица от тази двойка може да се спаси от черната дупка. Излъчването на Хокинг се състои от спасилите се частици. При нормални обстоятелства това излъчване е наистина много слабо. Но в състояние на топлинно равновесие количеството е енергия, което черната дупка губи благодарение на Излъчването на Хокинг се уравновесява точно от енергията, която черната дупка получава в резултат от поглъщане на други топли частици, блуждаещи в топлинната баня, където се намира и самата черна дупка. От време на време чрез флуктуация, дупката може да излъчи повече или да погълне по-малко от необходимото количество енергия и така да понесе енергийни загуби. Загубата на енергия означава загуба на маса според Айнштайн, е равно миг 2. И съобразно законите, управляващи излъчването на Хокинг, тя става малко по-топла. В много, много редки случаи, при достатъчно големи флуктуации, дупката може да попадне в макродинамично състояние, при което се затопля все повече и повече, губи все повече енергия, намалява и накрая. Вероятно изчезва напълно чрез мощна експлозия. Когато това се случи и при предположение, че в котията няма други черни дубки, се стига до положение, когато във фазовото пространство Р настъпва преход от областта в към област А. Това обяснява защо има стрелки от в към А. Тук трябва да обясня накратко какво е флуктуация. Припомнете си едрозърнестата структура, която разгледахме в предишната глава. Точките от фазовото пространство Принадлежащи към даден елемент от тази структура, трябва да разглеждаме като макроскопично неразличими. Ентропията расте, тъй като следвайки стрелките, с течение на времето констатираме тенденция за преход към все по-големи и по-големи елементи. Точката от фазовото пространство неизбежно се загубва в най-големия елемент, съответстващ на топлинното равновесие и характеризиращ се с максимална ентропия. Това обаче е вярно само когато става въпрос за точка. Ако човек чака достатъчно дълго време, точката от фазовото пространство ще попадне в края на краищата в по-малък елемент и в съответствие с това ентропията ще намалее. Обикновено продължителността на това състояние няма да бъде голяма в относителен смисъл, и скоро ентропията ще започне отново да расте след повторно попадане на точката от фазовото пространство в най-големия елемент. Именно това се нарича флуктуация и тя се характеризира с моментно намаляване на ентропията. Обикновено ентропията не намалява много, но много-много рядко може да възникне и голяма флуктуация, която да породи съществен спад в ентропията и той да просъществува за по-продължително време. Именно това трябва да се случи, за да има преход от областта в към а чрез процеса на изпарение на Хокинг. Необходима е много голяма флуктуация, тъй като при преход от в къма трябва да се премине през много малък елемент. Аналогично когато точката от фазовото пространство се намира в основния елемент, изобразяващ състоянието на топлинно равновесие, без черни дубки, необходим е много дълъг период от време преди да настъпи гравитационен колапс. И точката да премине в. Тук отново е необходима голяма флуктуация. Топлинното излъчване все още не означава гравитационен колапс. Повече ли са стрелките, сочещи от А към филиот в към А, или техният брой е равен? Това е важен въпрос. Ще го формулирам по друг начин. По-лесно ли е за природата да създаде черна дупка чрез гравитационен колапс на тоцли частици, отколкото да унищожи черната дупка чрез излъчване на Хокинг, или тези два процеса са еднакво трудни. Строго казано, не се интересуваме от броя на стрелките, а от дебита на обем от фазовото пространство. Представете си, че фазовото пространство е запълнено с някаква многомерна, несвиваема течност. Стрелките изобразяват потока на тази течност. Сега си припомнете описаната в глава 5 с 223 теорема на Лиувил. Според тази теорема, Обемът на фазовото пространство се запазва чрез потока на тази течност, което означава, че течността в нашето фазово пространство е наистина несвиваема. Излиза, че според теоремата на Лиовил потокът от А към В трябва да бъде равен на потока от В към А, тъй като поради несвиваемостта на течността на фазовото пространство тя не може да се акумулира в която иде от двете области. Следователно оказва се, че е еднакво трудно както да се създаде черна дупка от топлинна радиация, така и тя да се разруши. Ло това заключение в действителност стига и Хокинг, макар той да се позовава на малко по-различни разсъждения. Основният аргумент на Хокинг бе, че всички основни физически съображения, общата теория на относителността, термодинамиката, стандартните унитарни процедури на квантовата теория, Имащи отношение към проблема са симетрични относно времето. Следователно, ако завъртим часовника в обратна посока, ще получим същия резултат, както и при въртенето му напред. Това просто означава, че посоките на всички стрелки в Р се обръщат. От този аргумент следва, че броят на стрелките от А към В трябва да бъде равен на броя на стрелките от В към А. Но при условие, че обърнатият във времето аналог на областта отново същата област и съответното твърдение е валидно за. Това предположение се свежда до забележителното предположение на Хокинг, че черните дубки и техните обърнати във времето аналози, белите дубки, са физически Идентични обекти. Мотивът му за това е, че при симетрично относно времето физика състоянието на топлинно равновесие би трябвало също да бъде симетрично относно времето. Тук не възнамерявам да влизам в подробно обсъждане на тази поразителна възможност. Идеята на Хокинг е, че квантово-механичното излъчване на Хокинг би могло да се разглежда като обърнатото относно времето поглъщане на вещество от черната дупка. Въпреки белезите на гениалност, това предположение поражда големи теоретични затруднения и аз лично не вярвам, че то може да заработи. Във всеки случай, горното предположение не е съвместимо с предлаганите от мен тук идеи. Аз твърдях, че докато черните дубки трябва да съществуват, белите дубки са недопустими предвид хипотезата за кривината на Вайл. Тази хипотеза въвежда асиметрия относно времето, каквато Хокинг не разглежда трябва да се отбележи, че тъй като черните дубки и свързаните с тях особености на пространство, времето са тясно свързани с процесите, протичащи в котията на Хокинг, тук се намесват непознати физически закономерности, които би трябвало да управляват поведението на тези особености. Според Хокинг, тези неизвестни закономерности би трябвало да съставляват симетрична относно времето теория на квантовата гравитация – докато аз твърдя, че коректната теория за квантова гравитация трябва да бъде асиметрична относно времето. Твърдя също така, че едно от главните следствия от коректната теория за квантова гравитация трябва да бъде хипотезата за кривината на Вайл и следователно вторият закон на термодинамиката в вида, в който ни е известен. Така че ще трябва да се опитаме да потвърдим следствията от хипотезата за кривината на Вайл. Отнасящи се до разглеждания сега проблем. Да видим как включването на хипотезата за кривината на Вайл влияе върху дискусията за потока на нашата несвиваема течност в. Р. В пространство-временния континуум влиянието на една особеност от типа на черните дубки се изразява в поглъщане и разрушаване на цялото вещество, което попада върху нея. По-съществен за сегашните ни разсъждения е фактът, че такава особеност разрушава информацията. Фра ефектът от това е, че някои от токовите линии ще се слеят фигура 8.6. Две състояния, които преди даден момент апостроф са били различни, могат да станат неразличими при положение, че информацията, чрез която те се различават, се разруши. Когато две токови линии фра се слеят, на лице е грубо нарушение на теоремата на Лиовил. От този момент нашата течност престава да бъде несвиваема и започва да анихилира непрекъснато в областта В. Сега като че ли попаднахме в беда, тъй като нашата течност се разрушава непрекъснато в областта В, излиза, че трябва токовите линии от А към В да бъдат повече, отколкото линиите от В към А. От тук следва, че все пак по-лесно е да се появи черна дупка, отколкото да се разруши. Това наистина би имало смисъл, ако не беше съображението, че в такъв случай от областта А ще изтича повече течност, Отколкото се влива в нея. Фа няма черни дубки, а съществуването на бели дубки се изключва от хипотезата за кривината на Вайл. Следователно в областта, а теоремата на Лиувил би трябвало да бъде валидна. Но тогава би трябвало да намерим начин за създаване на течност Фа, с която да се компенсират загубите от изтичане към В. Какъв би бил механизмът за увеличаване на броя на токовите линии? Изглежда, че това, което търсим, е възможността за съществуване на повече от един изход от дадено състояние, т.е. за разклоняване на токови линии. Този тип – неопределеност за бъдещото развитие на дадена физическа. Фигура 8.6 В областта в токовите линии трябва да се сливат поради загуба на информация в сингулярности от типа на черните дубки. Уравновесива ли се този процес чрез създаването на токови линии, дължащо се на квантовата процедура R? най-вече в областта А. Система вече намирисва на квантова теория и по-конкретно на процедурата R. Възможно ли е R да бъде в някакъв смисъл другата страна на хипотезата за кривината на Вайл, докато хипотезата за кривината на Вайл е причина за сливане на токови линии в... То квантово-механичната процедура R мотивира разклоняването на токови линии. Наистина твърдя, че обективният квантово-механичен процес на редукция на вектора на състоянието R води до разклоняване на токовите линии, следователно, до точна компенсация на сливането на линии, дължащо се на хипотезата за кривината на Вайл Фигура 8.6. Такова разклонение изисква асиметрия спрямо времето на R. Това вече установихме. Припомнете си нашия предишен експеримент с лампата, фотоклетката и полупосребреното огледало. При излъчване на фотон от лампата съществуват две, равновероятни, Альтернативи за краен резултат. Или фотонът стига до фотоклетката, където събитието се регистрира, или фотонът достига стената в точка, а и фотоклетката не го регистрира. В фазовото пространство за този експеримент имаме токова линия, изобразяваща. Емисията на фотона, която се разделя на два клона. Първият съответства на ситуацията, когато фотоклетката регистрира фотон, а вторият, когато тя не регистрира фотон това има вид на истинска бифуркация. Съществува един възможен вход и два възможни изхода. Другият вход, който би могъл да се вземе предвид, е възможността за отразяване на фотона от стената в точкав и в този случай се оказва, че има два входа и два изхода. Но този втори възможен вход отпадна поради несъвместимост с втория закон на термодинамиката, т.е. на основание на изложената тук гледна точка, Базирана на хипотезата за кривината на Вайл и проследяване на еволюцията в посока към миналото. Ще повторя, че описаното тук, мое схващане, не е общоприето, макар да не ми е съвсем ясно какво становище би имал конвенционалният физик с оглед на решаване на поставените въпроси. Подозирам, че не са толкова много физиците, които са се замислили задълбочено върху тези проблеми. Запознат съм с няколко различни тези. В различни периоди. Някои физици са изказвали предположение, че излъчването на Хокинг не би могло да бъде единствената причина за изчезване на черна дубка. От нея винаги би останало някакво зрънце. Следователно, според такова схващане, не съществуват стрелки от вкъм А. Това не влияе върху моите аргументи, а в действителност ги подкрепя. Човек би могъл да атакува моите заключения, като постулира, че обемът на фазовото пространство Ръв всъщност е безкраен. Но това се разминава с някои основни схващания за ентропията на черните дубки и природата на фазовото пространство на ограничена. Квантова система. Има и други начини за оборване на направените от мен изводи, но те също не звучат убедително. Значително по-сериозно е възражението, че идеализациите, свързани с действителната конструкция на котията на Хокинг, са прекалено големи, както и това, че самото допускане на възможността за построяване на котията води до нарушаване на принципни постановки. Самият аз нямам ясна позиция за това, но съм склонен да вярвам, че необходимите идеализации все пак могат да се преглътнат. И накрая остава един сериозен въпрос, който до сега позамазвах. Започнах разсъжденията си при предположение, че работим с класическо фазово пространство. В допълнение към това теоремата на Лиовил е приложима в рамките на класическата физика. След това възникна необходимостта от разглеждане на излъчването на Хокинг, което е квантово явление. В действителност, необходимостта от квантовата теория е свързана както с крайномерността, така и с крайния обем на пи. Както установихме в глава 6, квантовият вариант на фазово пространство е Хилбертовото пространство. Следователно, вместо фазовото пространство, би трябвало в хода на дискусията да работим с Хилбертово пространство. В това пространство съществува аналог на теоремата на Лиувил. Той проистича от така наречения унитарна природа на еволюцията във времето Ю. Може би трябваше всичките си разсъждения да формулирам в терминологията на Хилбертовото вместо на фазовото пространство. Но тогава възникват затруднения при обсъждането на класическите явления, свързани с пространство-временната геометрия на черните дубки. Според мен за нуждите на коректната теория не е подходящо нито Хилбертовото, нито класическото фазово пространство. Би трябвало да се използва друг, все още неизвестен тип, абстрактно математическо пространство, което да притежава междинни свойства. Следователно, моите аргументи би трябвало да се приемат на евристично ниво. Като притежаващи само сугестивна, но не и окончателна стойност. Независимо от това, убеден съм, че те представляват сериозен повод за размисъл относно дълбоката връзка между хипотезата за кривината на вайл и Ар и че следователно Аре наистина квантово-гравитационен ефект. Ще повторя заключенията си. Правя предположението, че квантово-механичната редукция на вектора на състоянието е огледалният образ на хипотезата за кривината на Вайл. Съобразно с това, двете основни следствия от търсената, коректна теория на квантовата гравитация са хипотезата за кривината на Вайл и Ар. Ефектът от хипотезата за кривината на Вайл е сливането на токови линии в фазовото пространство, докато ефектът от Ар го компенсира точно чрез разклоняване на токови линии. И двата процеса са тясно свързани с втория закон на термодинамиката. Обърнете внимание на това, че сливане на токови линии може да се реализира само в областта в, докато разклоняването им е възможно както в А, така и в. Припомнете си, че областта а съответства на липса на черни дубки. Следователно, редукция на вектора на състоянието може наистина да се реализира, когато няма черни дупки. Очевидно, не е необходимо в лабораторията да има черна дупка, за да се активизира процедурата R, както беше и при току-що разгледания експеримент. Ние разсъждавахме само за глобален баланс от общ характер между явления, които биха могли да протекат при дадена ситуация. Що се отнася до изложените по-горе идеи, става въпрос за възможността, че на даден етап могат да се образуват черни дупки и следователно да се разруши информация, която възможност трябва да се уравновеси с липсата на детерминизъм в квантовата теория. Кога се редуцира векторът на състоянието? Да предположим, че въз основа на предишните аргументи сме приели, че редукцията на вектора на състоянието е безспорно гравитационно явление. Възможно ли е зависимостта между R и гравитацията да се формулира в по-явна форма и във връзка с това, трябва ли наистина да се реализира колапс на вектора на състоянието? Трябва първо да отбележа, че даже и при по-конвенционалните подходи към теорията на квантовата гравитация, съществуват сериозни технически трудности, свързани с съвместяване на принципите на общата теория на относителността и правилата на квантовата теория. Тези правила, на първо място, начинът по който импулсите се реинтерпретират като производни спрямо координатите в уравнението на Шрёдингер, Виш с 351 съвсем не прилягат на идеите на криволинейната геометрия на пространство-времето. Според мен, щом се приеме достатъчно голяма кривина на пространство-времето, правилата на линейната квантова суперпозиция трябва да престанат да бъдат валидни. Именно в този момент суперпозициите с комплексни амплитуди на потенциалните алтернативни състояния се заместват с статистически претеглени истински альтернативи една от които действително се реализира. Какво имам предвид, като казвам значителна кривина? Това означава, че е достигната кривина, чиято мярка е от порядъка на един гравитон 5 или повече. Припомнете си, че според правилата на квантовата теория електромагнитното поле е квантувано на отделни порции, наречени фотони. Когато полето се разложи на отделните си частоти, обхватът от частоти ви може да съществува само под формата на цяло число фотони, всеки от които има енергия HV, подобни правила, би трябвало да са валидни и за гравитационното поле, един гравитон би трябвало да бъде най-малката порция кривина, която според квантовата теория може да съществува самостоятелно. Идеята е, че щом се достигне това ниво на кривина, общоприетите правила за линейна суперпозиция, приложени към гравитона съобразно процедурата Ю, се модифицират, и се активизира някакъв тип асиметрична относно времето нелинейна неустойчивост. Вместо да има комплексни линейни, суперпози, ци от вечно съществуващи съвместно альтернативи. На този етап, една от альтернативите надделява и системата прескача към нея. Може би изборът на альтернативата да става случайно, а може и за този избор да се крие нещо по-сериозно. Но в този момент реалност става или едната, или другата альтернатива задействана е била процедурата R. Забележете, че според казаното процедурата R се реализира изцяло обективно, независимо от човешка намеса. Идеята е, че нивото, един гравитон, би трябвало да се намира някъде между квантовото ниво на атомите, молекулите и така нататък, където са валидни линейните правила. Ю – на обикновената квантова теория и класическото ниво на нашето всекидневие колко е голям един гравитон, трябва да подчертая, че това не е въпрос за физически размери. Става дума по-скоро за разпределение на маса и енергия. Установихме, че ефектите от квантови взаимодействия могат да се наблюдават на големи разстояния, при условие, че не участват големи количества енергия. Припомнете си взаимодействието на фотона сам със себе си, описано на 311, както и е при експеримента на Клаузер и Аспект. С 348 характеристичният квантово-гравитационен мащаб за маса е известен като маса на Планк и е приблизително. МР равно 10-5 грама. Това изглежда доста повече, отколкото би могло да се очаква, тъй като предмети с доста по-малка от тази маса, например частички от прах, имат забележимо класическо поведение. Масата МР е малко по-малка от масата на една бълха. Аз обаче не мисля, че критерият един гравитон може да бъде прилаган така непосредствено. Ще се опитам да се изразя малко по-ясно, но към момента на писане на тези редове съществуват все още много странности и двусмислици във връзка с начина за приложение на този критерий. Да разгледаме най-напред най-непосредствения начин за наблюдение на частица – чрез мъглинната камера на Уилсън. Обемът на камерата е запълнен с наситени пари. Това са пари, които могат да започнат да кондензират при незначителни външни смущения. Външен източник, чрез разпадане на радиоактивен атом, генерира бързо движеща се заредена частица, която навлиза в камерата. Преминавайки през парата, частицата ионизира някои атоми, т.е. като избива електрони от орбитите, които са близо до траекторията й. Ионизираните атоми действат като кондензационни ядра около които се образуват капчици течност от парите. Така се получава траектория от капки, които могат да бъдат наблюдавани непосредствено от експериментатора. Фигура 8.7 Какво е квантово-механичното описание на това явление? В момента на разпадането си радиоактивният атом излъчва частица. Тя може да се насочи в най-различни посоки, всяка от които се характеризира с определена амплитуда и които в съвкупност пред представляват квантова линейна суперпозиция. Множеството от всички насложени альтернативи образува сферична вълна, разпространяваща се от разпадналия се атом. Това е вълновата функция на излъчената частица. Шом всяка от възможните траектории на частицата навлезе в Уилсоновата камера, тя се асоциира с верига от ионизирани атоми, всеки от които започва да действа като кондензационно ядро в парата. Всевъзможните вериги от ионизирани атоми трябва да съществуват съвместно в квантова линейна суперпозиция. Така получаваме линейна суперпозиция от голям брой различни вериги от кондензиращи капки. На даден етап тази комплексна квантова фигура 8.7. Заредена частица навлиза в пространството на мъглинната камера на Уилсън и води до кондензацията на редица от капки линейна суперпозиция, става реална, статистически претеглена съвкупност от действителни альтернативи, като модулите на комплексните амплитуди, тегла се повдигнат на квадрат съобразно процед дурата R. Само една от тях се реализира в действителния осезаем физически свят и тази конкретна альтернатива може да бъде наблюдавана от експериментатора. Според предлаганото от мен гледище този етап, Става реалност веднага щом разликата между гравитация онните полета на отделните альтернативи достигне нивото на един гравитон. Кога става това? Според едно съвсем грубо пресмятане 6. Ако е съществувала само една напълно сферична капка, то нивото от един гравитон би било постигнато, когато тази капка нарасне до около една стотна от МРА, което е равно на една 10 милионна част от грама. Това пресмятане съдържа много неопределености, включително и някои принципни трудности – той е доста обемисто, но резултатът не е напълно лишен от смисъл. Можем да се надяваме, че скоро ще разполагаме и с по-точни резултати и че ще бъде възможно да разглеждаме цялата следа от капки, а не само една отделна капка. Могат да възникнат и съществени различия, ако вземем предвид, че капките са съставени от много голям брой малки атоми, т.е. че структурата им не е равномерна. Освен това, критерият за ниво от един гравитон. Трябва съществено да се прецизира в математически смисъл. В горния случай разгледах пример, близък до действително наблюдение на квантов процес разпадането на радиоактивен атом при което квантовите ефекти могат да се усилят до ниво, когато различните квантови альтернативи водят до различни, непосредствено наблюдаеми макроскопични альтернативи. Позволявам си да смятам, че АР може да се реализира обективно даже и когато отсъства такова явно усилване. Представете си, че вместо да влиза в уилсанова камера, нашата частица просто попада в голяма котия, пълна с газ или течност, който има такава плътност, че практически гарантира удари или смущения от друг тип с голям брой атоми на газа. Да разгледаме само две от възможните альтернативи за частицата като част от началната комплексна линейна суперпозиция. Частицата може въобще да не попадне в котията или тя попада в котията по конкретна траектория и рикошира от някакъв атом от газа. Във втория случай този атом ще започне да се движи с висока скорост и по начин, по който не би се движил, ако нямаше удар с частицата. От тук атомът може да се удари и да рикошира от друг атом. След този удар двата атома ще имат нови посоки на движение, причина за които е само последният им удар по такъв начин скоро ще се породи каскада от удари и нови траектории на атоми, което не би се случило, ако частицата не беше попаднала в котията, фигура 8.8. Не след дълго това би смутило движението на практически всички атоми на газа. Да помислим как би трябвало да опишем това с квантово-механични средства. В началото трябва да се разгледат само различните координати на оригиналната частица, които съществуват в комплексна линейна суперпозиция, като част от вълновата функция на частицата. След кратко време обаче в разглеждането трябва да се включат всички атоми на газа. Да разгледаме комплексната суперпозиция на две възможни траектории на частицата, при едната от които тя навлиза в котията, докато при другата не влиза. Според стандартната квантова механика, трябва да разпространим тази суперпозиция върху всички атоми от газа трябва да насложим две състояния, като в едното от тях координатите на всички атоми на газа имат други стойности в сравнение с второто състояние. Сега ще разгледаме разликата в гравитационните полета на цялата съвкупност от отделни атоми. Макар общото разпределение на газа да е практически едно, и също и при двете състояния, които трябва да насложим, и общите гравитационни полета биха били практически идентични. Ако извадим едното поле от другото, ще получим силно осцилиращо резултатно поле. То би могло да се окаже съществено в смисъла, който имам предвид тук, когато нивото от един гравитон може лесно да бъде надхвърлено за това резултантно поле. Шом това бъде постигнато, настъпва редукция на вектора на състоянието. В действителното състояние на системата частицата или е навлязла в котията с газа или не е навлязла в нея. Комплексната линейна суперпозиция се е редуцирала до статистически претеглени альтернативи, от които се реализира само едната. В предишния пример използвах Уилсоновата камера като средство за иллюстрация на квантово-механично наблюдение. Според мен, няма пречки да се използват и други иллюстративни експерименти, фотографски плаки, искрови камери и така нататък, за критерия ниво от един гравитон към които да се подхожда по описания във връзка с котията с газ начин. Необходима е още много работа, за да се установят подробностите по приложението на тази процедура. Всичко казано дотук е само зародишът на идея за това, което според мен представлява една крайно необходима днес нова теория 7. Смятам, че всяка напълно задоволителна схема трябва да включва някои съвсем радикални нови идеи относно природата на геометрията на пространство-времето, в това число. И съществено нелокално описание 8. Един от най-убедителните мотиви за това следва от еп експериментите Виш 341-348, при които наблюдение при разглеждания случай регистрирането на фотон в фотоклетката. В единия край на помещението може да предизвика едновременна редукция на вектора на състоянието в другия му край. Изграждането на напълно обективна теория за редукция на вектора на състоянието, съвместима с духа на теорията на относителността, е едно огромно предизвикателство, тъй като етновременността е понятие чуждо на относителността, предвид зависимостта му от движението на наблюдателя. Моето мнение е, че днешната ни представа за физическата реалност. И особено, що се отнася до природата на времето, ще изживее голямо сатресение, по-голямо даже от сатресението, предизвикано от съвременната теория на относителността и от квантовата механика. Да се върнем към началния ни въпрос. Каква е връзката между всичко това и физиката, която управлява действията на нашия мозък? Какво общо може да има между него и нашите мисли и чувства, за да се опитаме да предложим някакъв отговор? Необходимо е най-напред да се запознаем малко с начина по който са устроени нашите мозъци. След това ще се върна към съдържанието на основния, според мен, въпрос. Какви нови физически процеси биха могли да протичат, когато мислим или възприемаме съзнателно? Едно популярни модификации от този тип са. I – Промяна на уравнението на Айнщайн си равно енергии, чрез функции на Лагранж от по-висок ред. И. Промяна на размерността на пространство-времето от 4 на някакво по-голямо число. Както в така наречения теории на Калут Цаклайн. И въвеждане на суперсиметрия идея, заимствана от квантовото поведение на бозоните и фермионите, комбинирано в непротиворечива схема и приложена, макар и не съвсем логично, към координатите в пространство-времето. И в теория на струните, разпространена днес радикална схема, в която мировите линии са заменени с истории на струните, обикновено се комбинира с и и. и. Всички такива хипотези попадат в категорията на пробните теории в терминологията на глава 5. Две, доколкото мога да установя, подобно схващане съществуващ неявна. Форма в настоящите предположения на Хокинг за обяснение на тези въпроси чрез квантова гравитация Хокинг 1987-1988. Изказаното от Хартъл и Хокинг Хартле Хокинг 1984 предложение за квантово-гравитационен происход на началното състояние би могло да бъде постановка. Мотивираща теоретично начално условие от типа Вейл vale равно 0, но, според мен, асиметричен относно времето вход по същество в тези идеи досега няма. Три тези факти стават малко по-ясни, ако се формулират в терминологията. На операцията Скаларно произведение, Петоримско римско LX, отбележка 6 в глава 6, при описание в нормална посока на времето, вероятността ръ се пресмята чрез r равно kvlx 2 равно 0.12, 0 12 а в обратна посока на времето чрез r равно k w равно кух апостроф 12 фактът че в двата случая резултатът е един и същ следва от vux 7 пето римско lx което означава точно унитарна еволюция четири някои читатели могат да се затруднят при осмисленето на въпроса каква е вероятността за реализация на събитие в миналото, когато е известно събитие в бъдещето. Тук обаче няма сериозен проблем. Представете си, че историята на цялата Вселена е изобразена в пространство времето. За да определим вероятността за реализация на R, ако е известно, че Q е факт, трябва да си представим, че сме изследвали всички реализации на Q и сме отделили тази част от тях, при която се е реализирало и R. Именно това е търсената вероятност. Няма значение дали Q е събитие, реализирало се преди или след тръ относно времето. Пет това би трябвало да бъдат така нареченият надлъжни гравитони, евентуалните гравитони, които образуват статичното гравитационно поле. За съжаление съществуват теоретични трудности за формулиране на строго, ясно и инвариантно математическо определение на тези обекти. Осем първоначалните ми груби опити за пресмятане на тази величина бяха чувствително подобрени от Аби Аштекар и тук Използвам получената от него стойност. Пенрусе 1987. А. Той обаче ми обърна внимание на факта, че при някои от принудително използваните предположения има доста произвол така че получената стойност за количеството на масата трябва да се разглежда с повишено внимание. Апостроф в литературата от време на време се появяват различни други опити за формулиране на обективна теория за редукция на вектора на състоянието. Най-адекватни изглеждат работите на Кароли Хази 1974 Кароли, Хейзи, Френкел и Лукац 1986 Комар 1969 Пърл 1985, 1988, Хирарди, Римини и Уебър, 1986. 8. Аз самият съм правил опити за разработка на нелокална теория на пространство-времето, мотивирани в голяма степен и от други причини. Става въпрос за теория на туистерите. Пен Росе, Риндлер, 1986, Хугет, Тот, 1985, Уорд, Уелс, 1989. За сега обаче в най-добрия случай на тази теория и липсват някои съществени компоненти и не е подходящо да я разглеждам. Девет реален мозък. И модел на мозък. Какво всъщност е мозъкът? В главите ни има една великолепна структура, която управлява действията ни и по някакъв начин осъществява връзка с заобикалящия ни свят. И въпреки това, според думите на Алан Тюринг едно тя от всичко най-много прилича на купа, пълна със студена каша от овесени ядки. Трудно е да си представим как предмет, с толкова необещаващ външен, вид може да постигне чудесата, на които знаем, че е способен. Едно по-внимателно изследване обаче започва да разкрива, че мозъкът има доста сложна структура и организация, фигура 9.1. Голямата и е развита и най-много приличаща на увесена каша. Горна част се нарича голям мозък главният мозък е разделен по средата чрез ясно изразена линия наляво и дясно полукълбо. Значително по-незабележимо е делението му на челен теменен, слепоочен и тилен дял. По-долу и отзад се намира доста по-малка и кълбовидна част на мозъка, наподобяваща две кълба от вълна. Това е малкият мозък. Дълбоко навътре и частично скрити зад големия мозък са разположени няколко различни любопитни структури със сложна форма. Мостът и продълговатият мозък, включително мрежестото тяло, ретикуларна формация, за която ще говорим по-нататък. Те образуват стъблото на мозъка, хълма, таламуса. Под хълмието, хипоталамуса, хипокампо, са мозъчна гънка в кохината на страничното мозъчно стомахче. Мазолестото тяло и много други странни образования са сложни имена. Органът, с който човек се чувства най-горд, е главният мозък тъй като това е не само най-голямата част от човешкия мозък, но и отнесена към целия мозък, при човека тя е най-голяма в сравнение с всички останали животински видове. При човека и малкият мозък е най-голям в сравнение с повечето животни, големият и малкият мозък са обвити от сравнително тънки външни слоеве от сиво вещество, докато вътрешността им е изградена от бяло вещество. Слоевете от сиво вещество се наричат кора на главния мозък и са от ветно, кора на малкия мозък. Сивото вещество е мястото, където изглежда, че се решават различни изчислителни задачи. Бялото вещество се състои от дълги нервни влакна, пренасящи сигнали от една част на мозъка към друга. Различните дялове от кората на главния мозък са свързани с много специфични функции. Зрителната кора на главния мозък е област от тилния дял точно в задната част на мозъка и е свързана с възприемането и интерпретацията на зрението. Любопитно е, че природата е избрала тази област за интерпретиране на сигналите, идващи от очите, които поне при човека са разположени в предната част на главата. Но в поведението на природата има и още по-любопитни аспекти. Лявата част на тялото е свързана почти само с дясното полукълбо на главния мозък, а лявото полукълбо с дясната част на тялото. Така че практически всички нервни пътища се пресичат взаимно при влизане в или излизане от главния мозък в случая за зрителната кора на главния мозък, не става дума за това, че дясната страна е свързана с лявото око, а за това, че тя е свързана с лявото зрително поле на двете очи. Аналогично лявата част на зрителната кора е свързана с дясното зрително поле на очите. Това означава, че нервите, идващи от десните страни на ретините на всяко око, отиват в дясната част на зрителната кора. Припомнете си, че образът в ретината е обърнат – и нервите от левите страни на ретините отиват в лявата част на зрителната кора. Фигура 9.2. Така в дясната част на зрителния дял от кората се формира много добре дефинирано изображение на лявото зрително поле, докато в лявата част на зрителния дял се формира изображение на дясното зрително поле. Фигура 9.2 Лявото зрително поле на двете очи се изобразява в дясната част на зрителното поле от кората на главния мозък, а дясното зрително поле, в лявата част на зрителното поле, поглед отдолу. Забележете, че образите върху ретината са обърнати, сигналите от ушите също се приемат от обратната страна на мозъка. Дясната част от слуховото поле на главния мозък, това е част от десния слепоочен дял на главния мозък. Обработва главно звуковите сигнали, постъпващи от ляво, докато лявата част от слуховото поле поема сигналите, идващи от дясно. Изглежда, че обонянието е изключение от общите правила. Дясната част от обонятелното поле на кората на главния мозък, разположена в предната част на главния мозък, в челния дял. Това само по себе си е изключение от сензорните области. Поема сигнали от дясната ноздра, а лявата част – от лявата ноздра. Усещанията за допир са свързани с тази област от теменния дял, която се нарича суматосензорна кора. Тя се намира точно зад разделителната повърхност, между челния и теменния дял. На лице е твърде специфично съответствие между различните части от повърхността на тялото и областите от суматосензорната кора. Понякога това съответствие се иллюстрира графично чрез така наречения соматосензорен хомункулус. Това е деформирана човешка фигура, която се рисува легнала върху соматосензорната кора. Фигура 9.3 Дясната соматосензорна кора обработва усещанията, идващи от лявата част на тялото а лявата – от дясната част на тялото. В челния дял на мозъка има област, разположена точно пред разделителната повърхност между челния и теменния дял, което се нарича моторна област от кората. Тя е свързана с движението на отделните части на тялото и отново има много специфично съответствие между отделните мускули на тялото и под областите от моторната кора. За изобразяване на това съответствие се използва моторен хомункулус, фигура 9.4. Дясната моторна кора управлява лявата част на тялото, а лявата – дясната му част. Току-що разгледаните области от кората на главния мозък – зрителна, слухова, обонятелна, суматосензорна и моторна – се наричат първични, тъй като те са най-пряко свързани с входните и изходните сигнали към и от мозъка. Близо до тези първични области се намират вторичните области от кората на главния мозък. Те са свързани с по-сложни и рафинирани нива на абстракция фигура 9.5. Сензорната информация, получена чрез зрителното, слуховото и суматосензорното поле от кората, се обработва в съответните вторични области, докато вторичната моторна област е свързана с евентуални планирани движения и съответните сигнали се предават в по-конкретни направления за реализиране на движенията чрез първичната моторна област. За сега нека оставим на страна обоня телното поле от кората, тъй като неговото поведение е различно и за него се знае вероятно доста малко. Останалите области от МО, зъчната кора се наричат третични или асоциативна кора. Именно в третичните области се реализират най-абстрактните и сложни дейности на мозъка. Тук и до известна степен в периферията, Информацията от отделните сензорни области се преплита и анализира по много сложен начин, създава се съдържанието на паметта, генерират се картини от външния свят. Съставят се и се оценяват обобщени планове, възприема се и се формулира речта. Фигура 9.5. Действия на големия мозък, Федри штрихи. Данните отвън постъпват в първичните сензорни полета, обработват се до определени степени на сложност в вторичните и третичните полета. Предават се в третичното моторно поле и накрая се преобразуват в конкретни команди за движение в първичните моторни полета. Особено интересна е речта, тъй като обикновено тя се квалифицира като нещо съвсем специфично за човешкия интелект. Любопитно е да се знае, че поне при преобладаващото мнозинство от десняците и при повечето от леваците центровете на речта са разположени обикновено в лявата страна на мозъка. По същество това са полето на Брока намиращо се в долната задна част на челния дял и полето на вернике, което е разположено в горната задна част на слепоочния диал. Фигура 9.6 Полето на брока е свързано с формулировката на изречения, а полето на вернике – с разбирането на езика. Увреждането на полето на брока нарушава говора, но запазва разбирането му. Увреждането на полето на вернике не влияе върху говора – но той става безсъдържателен. Връзката между тези две области се осъществява от нервен сноп, наричан сговиден сноп. Когато се повреди тази връзка, както разбирането, така и говорът остават неувредени, но мислите не могат да бъдат озвучени. Сега можем да съставим една съвсем груба картина на това, което прави главният мозък. Входната информация постъпва в мозъка чрез зрителни, слухови, осезателни и други сигнали които най-напред се регистрират в взрвичните области, главно на задните, теменен, слепоочен и тилен дялове. Изходната информация от мозъка, представляваща активиране на определени части от тялото, се реализира предимно от челния дял на главния мозък. Във времето между постъпването на входните сигнали и формирането на изходните сигнали протичат определени процеси на обработка на информацията. В най-обща постановка дейността на мозъка започва от първичните части на задните дялове, при анализиране на данните тя преминава към вторичните части на задните дялове и данните се осмислят напълно в третичните части на тези дялове. Какъвто е примерът с разбирането на речта в полето на Вернике? Чрез дъговидния сноп, снопа от нервни влакна, споменат погоре, но от двете страни на мозъка обработената информация се прехвърля към челния дял. В третичните области на предния дял се формират общи планове за действие, например, формулировката на речта в полето на брока. Във вторичните области на челния дял тези общи планове се преобразуват в конкретни намерения за движение на тялото и накрая дейността на мозъка преминава в първичната моторна кора, откъдето се изпращат еднозначни сигнали към различните мускулни групи на тялото, често едновременно към няколко групи. Ето, че пред нас вече е картината на едно съвършено изчислително устройство. Привържениците на силния изкуствен интелект, глава едно и така нататък, биха твърдели, че разполагаме с великолепен пример за алгоритмичен компютър, действаща машина на Тюринг, която има устройство за въвеждане на входните данни, както лявата лента за четене на машината на Тюринг и устройство за извеждане на изходните резултати като дясната лента за печат на същата машина. Като между тези две устройства се изпълняват най-различни сложни изчисления. Разбира се, мозъкът може да функционира независимо от конкретния сензорен вход. Това става, когато човек просто мисли, пресмята или размишлява върху спомени от миналото. За привържениците на силния изкуствен интелект тези дейности на мозъка представляват осложнена алгоритмична активност, и те биха възприели предположението, че явлението усещане възниква тогава, когато тази вътрешна дейност достигне достатъчно високо ниво на сложност. Не трябва обаче прибързано да се възползваме от такива готови обяснения. Изложената по-горе обща схема за дейността на главния мозък е съвсем груба. Първо, даже възприемането на зрителните сигнали не е така просто и ясно, както го представих. Изглежда в кората на главния мозък има няколко различни макар и по-малки, области, където се създават изображения на зрителното поле, очевидно, с различно предназначение. Нашето усещане за зрение вероятно е различно за всяко от тях, изглежда в кората на главния мозък съществуват и други спомагателни сензорни и моторни области. Например, движенията на окото могат да се активират от различни точки в тилните дялове на мозъка. В направеното описание стана дума само за главния мозък. Не съм споменал нищо за ролята на други части на мозъка, например за малкия мозък. Каква е неговата роля? Очевидно той контролира прецизната координация и управление на тялото синхрон във времето, равновесие и точност на движенията. Представете си грацията на танцьора, точността на движенията на професионалния тенисист, светкавичната координация на състезателя по автомобилизъм както и сигурността в движенията на ръцете на художника или музиканта. Представете си също така грациозните скокове на газелата или дебнещите движения на котката. Такава прецизност би била невъзможна без малкия мозък. Без него всички движения биха били непохватни и тромави. Изглежда, когато човек учи ново умение да ходи или да управлява автомобил, най-напред той подробно осмисля всяко свое действие и управлението се осъществява от главния мозък. Когато обаче умението вече е овладяно и то е станало втора природа, управлението се осъществява от малкия мозък. Нещо повече, известно е от практиката, че ако се направи опит за осмислене на действията при овладяно, умение, възможността за лесното им управление, може временно да се загуби. В такъв случай осмисленето се свежда до предаване на управлението към главния мозък и макар това да внася съответна гъвкавост на действията, губи се плавната им последователност и автоматизъм, проистичащи от функционирането на малкия мозък. Няма съмнение, че направеното описание опростява нещата прекалено много, но то иллюстрира в разумни граници ролята на малкия мозък. Направеното по-горе описание на действието на главния мозък бе заблуждаващо и поради това, че не бяха споменати другите части на мозъка. Така, например, хипокампуст играе жизнено важна роля при формиране на трайната – Постоянна памет, при което действителните спомени се съхраняват някъде в кората на главния мозък, може би едновременно на няколко места. Мозъкът може да съхранява по други начини и краткотрайни образи. За период от няколко минути, или даже часове, може би като ги има предвид, но за да извика такива образи отново, след като те вече са били вън от вниманието, те би трябвало да са били заложени като постоянни именно за тази цел съществен се оказва хипокампусът. Увреждането на хипокампуса води до ужасяващо състояние, при което не се задържат нови спомени, след като временните образи излизат вън от вниманието на субекта, мазолестото тяло е тази част от мозъка, чрез която се осъществяват комуникациите между лявото и дясното полукълбо на главния мозък. По-нататък ще установим какви поразителни следствия възникват при увреждане на мазолестото тяло, подхълмието, хипоталамусът е центърът на емоциите, удоволствие, гняв, страх, отчаяние, глад и то осъществява както психичните, така и физиологичните изяви на чувствата. Между подхълмието и различните части на главния мозък съществува непрекъснат обмен на сигнали. Хълмът, таламусът, действа като важен център за обработка и препредаване на сигнали който предава голяма част от постъпващи чрез нервните окончания входни данни от външния свят към кората на главния мозък. Ретикуларната формация отговаря за общото състояние на будност и готовност за реакции към външни дразнители, както за мозъка като цяло, така и за отделни негови части. Съществуват многобройни нервни пътища, свързващи тези и много други области с различно предназначение. Направеното описание обхваща само някои от най-важните части на мозъка. Ще завърша този раздел с още малко сведения относ. Любопитно е да се знае, че кръстосаното действие на главния мозък не е валидно за малкия мозък. Това означава, че дясната половина на малкия мозък управлява главно дясната част на тялото, а лявата – лявата му част на организацията на мозъка като цяло различните части на мозъка се класифицират в три области, които разглеждани поред, тръгвайки от гръбначния стълб, са заден мозък или ромбенцефалон, среден мозък или мезенцефалон и преден мозък или просийцефалон. В ранния стадий на развитие на зародиша тези три области в описания ред се наблюдават като три подотини или мехурчета в края на гръбначния стълб. Последната от тях, развиващият се преден мозък, се разделя на две крошоподобни бучки, по една от всяка страна. По-късно от тях се оформят мозъчните полукълба. Напълно развитият преден мозък включва редица от важни части на мозъка. Не е само големия мозък, но и мазолестото тяло, хълма, подхълмието, хипокампуса и много други. Малкият мозък е част от задния мозък. Една част от мрежестото тяло принадлежи на средния мозък, а останалата на задния мозък. В смисъла на еволюцията, най-нов е предният мозък, а най-древен задният мозък. Въпреки, че така направеното кратко описание е в много аспекти неадекватно, надявам се, че то е дало на читателя известна идея за това какво представлява мозъкът и как най-общо действа той. До тук почти не съм се докоснал до нашия основен въпрос съзнанието. Сега нека се обърнем към него. Къде се намира съзнанието? Изказвани са най-различни възгледи относно връзката между състоянието на мозъка и явлението съзнание. Забележително е колко малко съгласие на мненията има по това толкова важно явление. Ясно е все пак, че всичките отделни части на мозъка не са еднакво съпричастни към проявите му. Например, както намекнах и по-горе, малкият мозък прилича повече на автомат в сравнение с главния мозък. Действията, които се изпълняват под управлението на малкия мозък, като че ли се изпълняват от само себе си, без да има нужда да мислим за тях. И ако човек може съзнателно да реши да отиде от едно място на друго, той рядко има пълна представа от подробностите, свързани с движенията на мускулите, осигуряващи придвижването му. Същото може да се каже относно несъзнателните рефлекторни действия, например, когато дръпваме ръката си от горещата печка. Тези движения могат да не бъдат изобщо управлявани от мозъка, а от горната част. На гръбначния мозък. Поне възоснова на казаното можем да се окажем близо до заключението, че е по-вероятно явлението с нание да бъде свързано с действие на главния мозък, отколкото на малкия или на гръбначния мозък. От друга страна, съвсем не е ясно дали дейността на главния мозък винаги влияе върху нашите усещания. Например, когато ходим нормално и не осъзнаваме в подробности функционирането на мускулите и крайниците си. Управлението на тази дейност идва най-вече от малкия мозък, с помощта на други части на мозъка и на гръбначния мозък. Като вероятно вземат участие също и първичните моторни области от кората на главния мозък. Нещо повече, това е валидно и за първичните сензорни области. Когато ходи, човек може да не осъзнава променящото се налягане по стъпалата си. Но съответните части от суматосензорните области на кората на главния мозък ще бъдат непрекъснато в активно състояние. Наистина, известният канадски неврохирург Уайлдър Пенфилд, който през 40-те -50 и 50-те години на нашия век допринесе много за подробното изобразяване на моторните и сензорните области от кората на главния мозък, твърди, че човешките усещания не са свързани по прост начин с дейността на главния мозък основавайки се на натрупания при извършване на многобройни операции на мозъка на съзнателни субекти опит, той изказа предположението, че някаква част от това, което нарича горен мозъчен ствол, състоящо се най-вече от хълма и средния мозък, Пенфиелт, Джаспър, 1947, въпреки, че има предвид главно мрежестото тяло, би трябвало в някакъв смисъл да бъде мястото на съзнанието. Горният мозъчен ствол е във връзка с главния мозък, и Пенфилд твърди, че съзнателни усещания или съзнателно извършени действия възникват винаги, когато тази част на мозъчния ствол се намира в пряка връзка с съответната област от кората на главния мозък и по-точно тази област, която е свързана с конкретните усещания, мисли, спомени или действия, възприяти или породени в дадения момент. Той подчертава, че би могъл, например, да стимулира тази част от моторната кора на главния мозък на субекта, която би породила движение на дясната ръка. И дясната ръка наистина би се раздвижила. Но това не би могло да накара субекта да поиска да раздвижи тази си ръка. Субектът би могъл даже да посегне с лявата си ръка и да спре движението на дясната ръка. Както това става в добре известния филмов портрет на Доктор Стрейнджлов от Питър Селърс. Пенфилд предполага, че желанието за движение е по-тясно свързано с хълма, отколкото с кората на главния мозък. Според него съзнанието е проява на дейност на горния мозъчен ствол. Но тъй като в допълнение към това би трябвало да, има нещо, което да се възприема съзнателно. Задейства се не само мозъчният ствол, но и област от мозъчната кора, която в дадения момент се намира във връзка с горния мозъчен ствол и чиято дейност изобразява субекта, чувствено възприятие или спомен, или обекта, осъзнато действие на това съзнание. Според други неврофизиолози, ако наистина съществува място, където се намира съзнанието, то това място е ретикуларната формация. То в края на краищата е отговорно за състоянието на общата активност на мозъка. Мороззи Магуум, 1949. При увреждането му настъпва състояние на безсъзнание. Мрежестото тяло е в активно състояние винаги, когато мозъкът е буден. Вярно е и обратното твърдение. Изглежда наистина съществува ясна връзка между активността на мрежестото тяло и това състояние на личността, което обикновено наричаме съзнателно. Нещата обаче се осложняват от факта, че когато човек сънува и е буден, в смисъл, че възприема усещанията от съня, Обикновено, активните части от мрежестото тяло изглеждат като че ли не са активни. Друг обезпокоителен факт във връзка с даването на такъв почетен статус на мрежестото тяло е, че в еволюционен смисъл то е една много древна част на мозъка. Ако всичко, което е необходимо за наличие на съзнание, е активно мрежесто тяло, то жабите, гущерите и даже рибата треска са съзнателни същества. Според мен, последният аргумент не е толкова силен. Какви са нашите доказателства за това, че гущерите и треската не притежават някаква форма на съзнание от ниско ниво? С какво право претендираме, както правят някои хора, че единствените обитатели на тази планета, благословени с действителната способност да бъдат съзнателни, са човешките същества? Дали измежду всички земни същества, ние сме единствените, на които е дадена възможността да бъдат? Съмнявам се. Макар жабите и гущерите и особено треската да не ме изпълват с особено убеждение, че когато ги погледна срещу мен, има някой от среща, който отвръща на погледа ми, у мен се създава наистина много силно усещане за съзнателно присъствие. Когато поглеждам куче или котка, и то е особено силно, когато в зоологическата градина ме гледа човекоподобна, пък даже и обикновена маймуна, не твърдя, че те се чувстват така, както се чувствам аз. Нито че техните чувства са много сложни. Не твърдя, че те осъзнават собственото си аз в някакъв силен смисъл, въпреки че допускам съществуването на елемент на самосъзнание. Всичко, което твърдя, е, че понякога те чувстват. Колкото до състоянието, когато човек сънува, аз самият бих приел, че съществува някаква степен на усещане, но тя вероятно е на поне при шимпанзетата съществуват някои убедителни доказателства за наличие на самосъзнание. Такива са, например, експериментите, при които на шимпанзета се разрешава да си играят с огледало Оукли, 1985, глави 4 и 5. Доста ниско ниво. Ако приемем, че части от ретикуларната форма ЦИА носят по някакъв начин цялата отговорност за усещанията, то когато сънуваме, те би следвало да бъдат в активно състояние, но на по-низко ниво. Според друга гледна точка, О. Киев 1985, хипокампус е органът, който е свързан по-тясно с съзнанието. Както вече отбелязах, той има възлова роля при отлагането на постоянни спомени. Би могло да се твърди, че формирането на постоянна памет е свързано с съзнанието и ако това е вярно, хипокампусът играе наистина централна роля в явлението на осъзнаване. Други твърдят, че съзнателните усещания се формират и управляват от кората на главния мозък. Тъй като главният мозък е гордостта на човека, въпреки че при делфините той е също толкова голям. И тъй като психичната дейност, която е тясно свързана с интелекта, изглежда се реализира от главния мозък, то сигурно човешката душа се намира в него. Предполагам, че до такова заключение се стига, например, чрез разсъжденията на силния изкуствен интелект. Ако съзнателното усещане е просто една характеристика на сложността на даден алгоритъм, или може би на неговата дълбочина, или ниво на изтънченост, то според гледната точка на силния изкуствен интелект, сложните алгоритми, изпълнявани от кората на главния мозък, дават основание тази област най-убедително да претендира, че е способна да демонстрира съзнание. Много философи и психолози, изглежда, споделят схващането за тясната обвързаност на съзнанието с човешкия език. Съобразно това, само благодарение на нашите лингвистични способности, можем да достигнем до изяществото на мисълта, което е отличителният белек на човешкото общество, както и израз на самите ни души. Според тази гледна точка, ние се различаваме от другите животни само по езика, което се приема за основание и извинение да ги лишаваме от свободата им и да ги убиваме, ако почувстваме, че е възникнала необходимост от това. Езикът е средството, което ПИ дава възможност да философстваме и да описваме чувствата си, така че да можем да убеждаваме околните, че ние притежаваме усещане за заобикалящия ни свят, а също така и за самите нас. От тази гледна точка, нашият език може да се смята за основен аргумент за нашето притежаване на съзнание. Сега е моментът да си припомним, че центровете на речта се намират при преобладаващото мнозинство от хората, точно от лявата страна на нашите мозъци, полетата на Брока и Вернике. Според току-що описаната гледна точка, излиза, че съзнанието е нещо, свързано само с лявата половина на мозъчната кора. Но не издясната. Оказва се, че това е мнението на известен брой невро, физиолози, по-конкретно на Джон Екос. Екълс, 1973. За мен обаче като човек външен за тази наука, това схващане звучи наистина много странно по причини, които предстои да обясня. Експерименти с разделен мозък. Във връзка с това би трябвало да спомена една забележителна поредица от наблюдения, извършени с хора и животни, на които мазолестите тела са били напълно дезактиви рани, така че левите и десните им половини от кората на главния мозък не са имали никаква връзка помежду си. При хората 2-дезак, активирането на мазолестите тела е било извършено с лечебна цел, тъй като е било констатирано, че това е ефективно лечение при особено тежка форма на епилепсия, от каквато са страдали пациентите. Известно време след операциите Роджерс-Пери и сътрудниците му са подложили пациентите на многобройни психологични тестове. В левите и десните зрителни полета са подавани съвършено различни дразнители, при което лявото полукълбо получава зрителна информация само от дразнителя в дясно, а дясното само от дразнителя в ляво. Ако от дясно за много кратко време се покаже молив, а от ляво чаша за чай, пациентът произнася «Това е молив», тъй като само моливът се възприема от тази страна на мозъка, която управлява речта. Лявата ръка обаче се оказва в състояние да избере лъжичка за чай, а не хартия, като подходящ за асоциация с чашата предмет. Лявата ръка се управлява от дясното полукълбо и въпреки, че то няма отношение към речта, дясното полукълбо стимулира някои доста сложни и характерни за човека действия. Изказано е било предположение, че геометричното мислене особено тримерното. И музиката се реализират главно в дясното полукълбо и по този начин се уравновесяват вербалните и аналитичните способности на лявото полукълбо. Дясното полукълбо може да разбира някои често срещани съществителни имена или елементарни изречения, както и да реализира много прости аритметични действия. Интересното при тези пациенти с разделно функциониращи мозъци е, че поведенията на двете половини на мозъка са като на практически независими индивиди и експериментаторът може да влезе в контакт с всеки от тях по-отделно. Контактът с дясното полукълбо се осъществява по-трудно и на по-примитивно ниво, отколкото с лявото и обяснението за това е липсата на езикови възможност ти на дясното полукълбо. Едната половина от главния мозък на пациента може да установи контакт с другата по прости начини например като се наблюдава движението на ръката, управлявана от другата страна, или чрез слушането на предупредителни звуци, като дрънкането на чинииката на чаша за чай. При внимателно управлявани лабораторни условия могат да се отстранят даже и тези примитивни контакти между двете половини на мозъка. Все пак възможно е между двете половинки да остане слаб обмен на чувства, което се обяснява с факта, че неразделени образования, например хипоталамусът под хълмието, Остават в контакт с двете страни. Човек се изкушава да попита: Съществуват ли две отделни съзнателни личности, които обитават едно и също тяло? Този въпрос е бил предмет на много спорове. Според някои изследователи отговорът е определено да, докато според други, нито една от двете страни не може да се разглежда като независима личност. Някои хора твърдят, че след като емоционалните усещания могат да бъдат общи за двете страни, това е доказателство за съществуването на единствена личност. Според друга гледна точка, само лявото полукълбо представлява съзнателна личност, докато дясното си остава автомат. Тази гледна точка се споделя от някои хора, които поддържат тезата, че езикът е съществен елемент на съзнанието. Наистина само лявото полукълбо може убедително да изкрещи и да. На устно поставения въпрос, имаш ли съзнание? Дясното полукълбо, както някое куче, Котка или шимпанзе ще се затрудни даже да разбере думите, които съставят този въпрос и може би няма да бъде в състояние да произнесе правилно отговора. И все пак тази теза не може да бъде отстранена с лека ръка. При един по-съвременен експеримент, представляващ значителен интерес, Доналд Уилсън и сътрудниците му Уилсън, Ривс, Газанига, Кълвър, 1977. Газзанига, за Ладоукс, Уилсън, 1977, са изследвали пациент си разделен мозък, наричан Р.С. След операцията по разделянето на мозъка, само лявото полукълбо си запазва възможността да говори, но и двете полукълба могат да разбират речта. По-късно дясното полукълбо също се научава да говори. Очевидно и двете полукълба са били съзнателни. Нещо повече, те се оказват съзнателни по тъй като имат различни вкусове и желания. Например, лявото полукълбо показва, че има желание да бъде проектант, а дясното автомобилен пилот. Лично аз не мога да повярвам на разпространеното твърдение, че обикновеният човешки език е необходим за мисленето или съзнанието. В следващата глава ще изложа някои от мотивите за това. Поради това се присъединявам към тези, които най-общо мислят, че двете половинки на пациента с разделен мозък, могат да бъдат съзнателни по-отделно. Примерът с РС налага предположението, че поне в този конкретен случай половинките наистина могат да бъдат такива. Според мен единствената реална разлика между Р, С и другите пациенти в това отношение е, че неговото дясно съзнание е успяло да убеди останалите в своето съществуване. Ако приемем, че Р, Ес притежава два независими разума, по даме в една забележителна ситуация. По предположение преди операцията всеки пациент с разделен мозък е притежавал едно единствено съзнание. След това обаче се оказва, че той има две съзнания. Оригиналното единствено съзнание по някакъв начин се е разклонило. Бихме могли да си припомним нашия въображаем пътешественик от глава 1 с 45, който се подлага на действието на телепортираща машина и който, по невнимание, след като се събужда, констатира, че неговият истински аз се пристигнал на Венера. Там разклонението на съзнанието му би могло да породи парадокс, тъй като можем да запитаме по кой път се е движил в действителност потокът на неговото съзнание. Ако вие бяхте този пътешественик, то в края на краищата, кой би бил вашият аз? Машината за телепортация можем да оставим на страна като научна фантастика, но в случая с Р, с, изглежда, имаме привидно аналогичен случай, който обаче наистина се е реализирал апостроф. Кое от двете съзнания на Р? С представлява Р. С преди операцията. Няма съмнение, че много философи биха пренебрегнали този въпрос като лишен от смисъл, понеже не съществува операционализиран начин за решаване на проблема. Всяко от двете полукълба би ползвало спомени от съзнателно съществуване преди операцията. И няма съмнение, че и двете биха твърдели, че представляват тази личност. Това може да е забележително, но само по себе си не е парадокс. И все пак определено остава една гатенка. Гатенката би станала още по-трудна, ако по-късно по някакъв начин двете съзнания могат отново да се обединят. Повторното свързване на отделните прекъснати нерви на мазолестото тяло при днешните технологии изглежда невъзможно, но на първо време. Бихме могли да си представим нещо по-леко от срязването на нервните влакна. Тези влакна биха могли да бъдат временно замразени или парализирани чрез наркотик. Не ми е известно дали е бил провеждан такъв експеримент, но мога да предположа, че скоро той ще стане технически възможен. Може да се предположи, че след реактивиране на мазолестото тяло ще се получи само едно съзнание. Представете си, че това е вашето съзнание. Как би се чувствал човек, който в някакъв предишен момент е бил две отделни личности. Зрително възприятие при слепота. От експериментите с разделен мозък става ясно, но поне това, че съзнанието може да се окаже разположено едновременно на няколко различни места. Правени са обаче други експерименти, които подсказват, че някои части от кората на главния мозък могат да се окажат по-тясно свързани с съзнанието, отколкото други. Един от тях е свързан с явлението зрително възприятие при слепота. Увреждането на определена област от зрителното поле на мозъчната кора може да причини слепота в рамките на съответното зрително поле. Ако в това поле се постави предмет, той няма да може да се възприеме зрително. На лице е слепота относно това зрително поле. Обаче някои любопитни находки, Вейскранц, 1987, Показват, че нещата не са толкова прости. На пациент – Наричан Д. Б. трябва да се отстрани част от зрителното поле на мозъчната кора. В резултат от това пациентът не може да вижда нищо, което се намира в определена област от зрителното му поле. Когато обаче в тази област се постави нещо, обикновено, някакъв знак като кръст, окръжност или наклонена под определена гълоцечка и Д. Б. бъде помолен да отгадне какво е то. Той констатират, че познава знака с почти 100% точност. Точността на отгатването изненадва и самия Д. Да", Б., който продължава да твърди, че не вижда нищо поставено в тази област. Образите, които се формират в ретината, се обработват също и в определени области на мозъка, които не принадлежат на зрителната кора на главния мозък. Една от най-неизследваните области от този тип се намира в долната част на слепоочния дял. Изглежда вероятно, че Д. Да", Б е формулирал догадките си именно възоснова на информация, получавана от долната част на слепоочния дял. Не е имало съзнателно възприятие, дължащо се на активиране на тези области. И все пак информацията е била там, което става ясно само предвид верността на догадките на Д, Б. В действителност, след известно обучение, Д... Б. е бил в състояние да се здобие с известна ограничена съзнателност относно тези области. Всичко това показва, че определени области от кората на главния мозък, например зрителната кора, са по-тясно свързани с съзнателните възприятия в сравнение с други области. Но след обучение някои от другите области могат да бъдат свързани с непосредствените възприятия. Обработка на информацията в зрителната кора. Зрителната кора на главния мозък е изследвана по-добре от всяка друга част на мозъка относно начина по който се обработва получаваната там информация. Предложени са различни модели за обяснение на тези действия 3. В действителност, част от обработката на зрителната информация протича в самата ретината, още преди тя да достигне до зрителната кора. На практика ретината се приема като част от мозъка. Един от първите експерименти които подсказаха какъв е начинът на обработка в зрителната кора, е извършен от Дейвид Хюбел и Торстен Визел, които за този експеримент бяха удостоени с Нобелова награда през 1981 година. Чрез експериментите си, те успяха да покажат, че определени клетки от зрителната кора на главния мозък на котка реагират на линии от зрителното поле, които са наклонени под конкретен ъгъл. Други клетки, разположени в близост до първите, Реагират на линии, наклонени под друг, различен ъгъл. Често няма значение каква е физическата природа на съответния наклон. Това би могло да бъде разделителна линия между светла и тъмна област или просто тъмна линия на светъл фон. Характеристиката ъгъл на наклона е свързана с конкретно изследваните клетки. Други групи от клетки реагират на конкретни цветове или на различията между възприятията на отделните очи. При което се формира усещането за дълбочина. Когато се отдалечаваме от органите на първичните възприятия, установяваме, че клетките стават чувствителни към все по-сложни и по-сложни аспекти на нашите зрителни усещания. Например, когато погледнем към фигура 9.7, възприемаме образа на целия бял триъгълник, въпреки че линиите, които го образуват, не са изцяло изписани на фигурата. А само се подразбират. В зрителната кора на главния мозък, във вторичната зрителна кора, са намерени клетки, които регистрират местоположението на подразбиращите се линии. В началото на 70-те години в литературата 4 се появиха твърдения, че в кората на главния мозък на маймуна е открита клетка която реагира само когато в ретината се регистрира образ на лице. Възоснова на такава информация бе формулирана хипотезата за клетката баба. Според тази хипотеза в мозъка съществуват клетки, които реагират само когато в стаята се появи бабата на субекта. Наистина, според направени неотдавна наблюдения, са намерени клетки, които реагират само на конкретни думи. Това може би е стъпка по пътя към потвърждаване на хипотезата за клетката баба. Фигура 9.7 Виждате ли един бял триъгълник, лежащ върху друг триъгълник, към който е прикрепен с помощта на пръстен? Страните на белия триъгълник изобщо не са очертани, но в мозъка има клетки, които реагират на тези невидими, но възприемани линии. Ясно е, че има още много да научим, за да разберем подробно как се извършва обработката на информацията в мозъка. Все още знаем съвсем малко за това, как функционират висшите мозъчни центрове. Нека за сега оставим този въпрос и насочим вниманието си към мозъчните клетки, които осигуряват на мозъка възможността да изпълнява забележителните си функции. Как действат нервните сигнали? Пялата обработка на информация, извършвана от мозъка, както и от гръбначния мозък и ретината, се реализира от изключително подходящи за това клетки на тялото, наричани неврони Пет да видим какво представлява невронът. На фигура 9.8 е показана схемата на неврон. Вижда се централното тяло, което понякога е звездообразно, а често прилича на репичка и се нарича сома. То съдържа ядрото на клетката. От единия край на сома та започва дълго нервно влакно. Понякога то наистина е много дълго. При човека може да достигне няколко сантиметра. Като си има предвид, че става дума за една микроскопична клетка, наречено аксон. Аксонът е проводникът, по който се предава изходният сигнал от клетката. От таксона започват голям брой по-малки разклонения, като самият аксон се разклонява на няколко места. Всяко от тези нервни влакна завършва с синаптичен възел. От другия край на сомата започват много разнопосочни разклонения, наречени дендрити. Чрез тях в сумата постъпват входните сигнали. Понякога върху дендритите също има синаптични възли, така между отделни дендрити възникват така наречения дендродендритни синапси. За тях няма да говоря, тъй като възникващите във връзка с тези синапси осложнения не са съществени. Фигура 9.8. Неврон. Обикновено той е много по-дълъг, отколкото изглежда тук. Различните типове неврони се различават чувствително при по-голямо детайлизиране. Клетката е самостоятелна единица и има клетъчна мембрана, която обхваща сомата аксона, синаптичните възли, дендритите и всичко останало. За да могат сигналите да преминават от един неврон към друг, те трябва по някакъв начин да прескачат бари ерите между отделните неврони. Това става в контактни точки, наричани синапси, където синаптичен възел от един неврон се допира до друг неврон в точка от сумата или в някой от дендритите му. Фигура 9.9 в действителност, между синаптичния възел и сумата, или дендрита, съществува много тесен процеп, наричан синаптичен процеп, фигура 9.10. Сигналът, предаван от един неврон към друг, трябва да преодолее този процеп. Каква е формата на сигнала в процеса на разпространението му по нервните влакна и през синаптичния процеп – каква е причината за излъчване на сигнал от следващия неврон за неспециалист, като мен приетите от природата действия са изключителни и особено удивителни? Човек би могъл да си помисли, че сигналите се. Фигура 9.9. Синапси. Точките, в които се осъществява връзката между два съседни неврона. Фигура 9.10. По-подробна схема на синапс. Вижда се тясна цепнатина, през която преминават химичните вещества, пренасящи нервния сигнал. Разпространяват подобно на електричния ток по проводниците, но нещата в действителност са много по-сложни. По същество, нервното влакно представлява цилиндрична тръба, съдържаща смесен разтвор от обикновена сол, натриев хлорид и, главно, калиев хлорид. Следователно, в тръбата има натриеви, калиеви и хлорни иони, фигура 9.11. Същите иони са на лице, и вън от тръбата, но там пропорциите между тях са различни. При това вън от тръбата натриевите иони са повече от калиевите. Когато нервът е в състояние на покой, вътре в тръбата, общият електричен заряд е отрицателен, т.е. броят на хлорните иони е по-голям от общия брой на натриевите и калиевите иони. Припомнете си, че ионите на натрия и калия са положително заредени, а ионите на хлора – отрицателно, а вън от нея – положителен, т.е. там има повече натрий и калий, отколкото хлор. Клетъчната мембрана, която представлява повърхността на цилиндъра, има известна пропускливост, така че ионите могат да преминават през нея и да неутрализират разликата в зарядите. За компенсация на този процес и поддържане на нивото на отрицателния заряд вътре в тръ, с натрий НО плюс, калийка плюс, средна точка, хлор са едно вълничка, бата действа така наречения метаболитна помпа, която изпомпва обратно през мембраната натриеви иони в тръбата. Така се поддържа допълнително по-високият брой на калиевите спрямо натриевите иони вътре в тръбата. Съществува и друга метаболитна помпа, която, макар и в по-малки количества, помпи калиеви иони отвън навътре, като поддържа излишъка на калии вътре в тръбата въпреки че работи срещу разликата в заряда от двете страни на мембраната. Наличието на сигнал по влакното означава, че върху влакното има област, в която описаното съотношение на зарядите е обзрнато, то вътре общият заряд е положителен, а вън – отрицателен по дължината на влакното. Фигура 9.12 Представете си, че се намирате върху нервното влакно,

но плюс, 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 плюс. Фигура 9 л 2. Нервният сигнал представлява област с обратно съотношение на електричните заряди, което се движи по дължината на влакното. В предната и част се отварят натриевите вентили, което осигурява приток на натрий отвън навътре. В задната и част се отварят калиеви вентили и осигуряват поток на калий отвътре навън. Чрез метаболитните помпи се възстановява, първоначалното състояние. Натриеви вентили в клетъчната мембрана, по такъв начин натриевите иони се движат под действието на комбинация от електрични сили и сили от налягане, дължащо на разлика в концентрациите, т.е. осмоза, в обратна посока, отвън навътре. Така възниква положителен заряд отвътре и отрицателен, отвън и областта с обратни заряди, представляваща сигнала, е достигнала до вас. По-нататък се задейства отварянето на друга група от вратички – калиеви вентили, осигуряващи възможността за преминаване на поток от калиеви иони отвътре навън, при което започва да се възстановява излишъкът от отрицателни заряди вътре в тръбата. Сигналът вече е преминал. Накрая, след като сигналът се е отдалечил, бавното, но непрекъснато действие на помпите изкарва натриевите иони навън и вкарва калиевите вътре в тръбата. Така се възстановява състоянието на покой на нервното влакно и то е готово за нов сигнал. Обърнете внимание на това, че сигналът представлява просто движеща се по влакното област с обратен заряд. Самото вещество, т.е. ионите, се движи съвсем малко, само навън и навътре през мембраната. Изглежда, че този любопитен екзотичен механизъм работи много ефективно. Той е универсално приложим, както при гръбначните, така и при безгръбначните организми но при гръбначните има едно подобрение. То се състои в наличието на изолираща, обвивка на нервното влакно, изградена от белезникаво масно вещество, наречено миелин. Именно миелиновата обвивка придава цвета на бялото мозъчно вещество. Изолацията осигурява възможността нервните сигнали да се движат между предавателните станции. Без да затихват е доста висока скорост, до около Г20 МС. Когато сигналът достигне до синаптичен възел, той предизвиква отделянето на химично вещество, наречено невротрансмитер. Това вещество преминава през синаптичния процеп и достига до следващ неврон в точка от дендрит или от самата сома. Някои неврони имат синаптични възли, които отделят невротрансмитер с тенденция да насърчи сомата на следващия неврон за излъчване, т.е. за иницииране на нов сигнал по неговия аксон. Такива синапси се наричат възбуждащи. Съществуват други синаптични възли, които успокояват следващия неврон и се наричат възпиращи или задържащи. От сумарния ефект на активните в даден момент, възбуждащи синапси се вади сумарният ефект на възпиращите синапси и ако резултатът достигне до определен критичен прак, следващият неврон – е готов да излъчва. Възбуждащите синапси генерират положителна електрична потенциална разлика между разтворите от двете страни на мембраната на следващия неврон, докато задържащите генерират отрицателна потенциална разлика. Тези две разлики се сумират. Невронът ще излъчи сигнал, когато общата потенциална разлика достигне до определено критично ниво по съответния аксон, така че калият да не може да излиза навън достатъчно бързо. И да възстановява равновесното състояние компютърни модели. Съществена особеност на предаването на сигнал по нервите е, че това е явление, при което се реализира едното от две ясно различими състояния. Мощността на сигнала не се мени. Или има сигнал, или няма сигнал. Това придава на действието на нервната система характер, подобен на поведението на цифровия компютър. В действителност, има много прилики между действието на голям брой взаимно свързани неврони и функционирането на апаратурата на цифров компютър с неговите проводници и логически ключове. Съвсем скоро ще кажа повече по този въпрос. По принцип, не представлява трудност да се организира компютърна симулация на действието на дадена система от неврони. Възниква един естествен въпрос. Не означава ли това, че каквито и да са мозъчните връзки, винаги можем да моделираме действието им с помощта на компютър. За да изясня това сравнение, би трябвало да кажа какво представлява логическият ключ. При компютрите също е валидно правилото, че се реализират точно едната от всичко две ясно различими альтернативи. Или подаден проводник протича токов импулс, или не протича импулс. При това, ако протича импулс, големината на тока е една и съща. Тъй като всичко е много точно размерено във времето, липсата на импулс е също определен сигнал, т.е. нещо, което ще бъде забелязано от компютъра. В действителност, когато говорим за логически ключ, в неявна форма подразбираме наличието или отсъствието на импулс, като означение за съответните твърдения истина и лъжа. На практика това няма нищо общо с действителната истинност или неистинност. Става въпрос за осмислене на общоприетата терминология. Твърдението истина можем да означим с цифрата 1 има импулс, а лъжата с 0 няма импулс. Както и в глава 4, можем да означим и с смисълът е, че и двете твърдения са истина, т.е. стойността на функцията е 1, ако и само ако и двата логически аргумента имат стойност 1. Или с ви смисълът е, че истина е или едното твърдение или другото, или и двете едновременно, т.е. стойността на функцията е 0 ако и само ако и двата логически аргумента са нула, влече, имплицира. Сравно, т.е. равно означава, че ако е истина, то и в е истина, което е еквивалентно на или е лъжа, или в е истина. Ако и само ако с равно или двете твърдения са истина, или двете са лъжа, и не отрицание. Ако едното е истина, другото е лъжа и обратно. Резултатите от тези логически операции могат да се опишат с така наречения таблици на истинност. 00 обратна черта, 01 обратна черта, а и в АВП обратна черта 01, обратна черта 11, 11 обратна черта, 00 обратна черта, а равнов, първо римско равнов, обратна черта 01, обратна черта 11, при всеки един от показаните случаи, в редовете са дадени стойностите тите на логическата променлива А, а в колоните – на В. Например, ако е равно 0 и в равно 1, което съответства на стойностите в десния горен ъгъл на всяка от таблиците, то в третата таблица стойността на функцията А равно в 1 като словесна иллюстрация за казаното погоре, чрез понятията на реалната логика, можем да посочим следния пример – Твърдението, когато спя, съм щастлив, остава валидно и в тривиалния конкретен случай, когато се оказва, че съм буден и щастлив. И накрая логическият ключ не действа последния начин. Вълничка 0 равно 1 и вълничка 1 равно 0. Това са основните видове логически ключове. Освен изброените има и още няколко, но всички останали могат да се конструират с помощта на тези, които вече споменах 6. Можем ли по принцип да построим компютър от невронни съединения? Ще покажа, че само с помощта на няколко съвсем примитивни съображения относно активизирането на невроните, които разгледах по-горе, това наистина е възможно. Да видим какви са възможностите по принцип да конструираме логически ключове от невронни връзки. Необходима ни е нова схема за кодиране на цифрите, тъй като отсъствието на сигнал не предизвиква никакво действие. Да приемем, съвършено произволно. Че с едно или истина ще означаваме двоен импулс, а с нула или лъжа единичен импулс. Освен това, ще възприемем опростената схема, според която прак за активизиране на даден неврон ще бъдат винаги два едновременни възбуждащи импулса. Ключът и, т.е. и, лесно може да се дефинира. Както е показано на фигура 9.13, можем да смятаме, че фигура 9.13. Логически ключ и в невронния модел отдясно се приема, че невронът реагира само когато силата на входния сигнал стане два пъти по-голяма от силата на единичния импулс. Двете входни нервни влакна завършват като двойка от синаптични възли върху изходния неврон. Ако и двете подават двойни импулси, тогава и първият и вторият импулс ще достигнат необходимия прак. Но ако и двете подават единични импулси, то само едното от двете ще достигне прага. Предполагам, че импулсите са прецизно размерени във времето и че за определеност, при случая на двоен импулс, времето се определя от първото влакно, построяването на ключ, не, т.е. е доста по- Сложно и един от начините за постигане на това е показан на фигура 9.14. Тук входният сигнал постъпва по аксон, който се разклонява на две посоки. Едното. Фигура 9.14. Ключ не, при невронния модел отново е необходим поне два пъти по-силен сигнал за активизиране на неврона. Разклонение има спираловидно удължение, чиято дължина е точно толкова, колкото е необходимо за забавяне на сигнала с време, равно на интервала между двата пика на двоен импулс. След това двете разклонения повторно се раздвояват. И по едно от вторичните разклонения завършва върху възпиращ неврон. В допълнение към това, съответното вторично разклонение от забавящия клон прави още едно разклонение с директен и закъснителен клон. Такъв неврон не подава изходен сигнал, когато входният сигнал е единичен импулс. Когато на входа е подаден двоен импулс, изходът е отново двоен импулс, но с закъснение. Аксонът, пренасящ този изходен сигнал, се разклонява на три клона. Всеки от които завършва с възпиращи синаптични възли върху крайен възбуждащ неврон. Останалите два клона на оригиналния разклонен аксон се разклоняват още по един път и така получените четири клона достигат до крайния неврон във възбуждащи синаптични възли. Читателят би могъл да се увери, че крайният възбуждащ неврон реализира желание не изход, т.е. ако входният сигнал е единичен импулс. Изходният е двоен и обратно. Тази схема изглежда абсурдно сложна, но тя е най-добрата, която успях да съставя. Ако читателката или читателят имат желание да се забавляват, тя или той биха могли да се опитат да конструират невронни схеми за останалите логически ключове. Разбира се, тези конкретни примери. Не могат да се разглеждат като сериозни модели за фактическата дейност на мозъка. Правя само опит да покажа, че съществува важна логическа еквивалентност между модела за активизиране на неврона, даден по-горе, и конструкцията на електронния компютър. Лесно е да се установи, че компютърът би могъл да симулира произволен модел на невронни връзки, докато подробно описаните по-горе схеми показват, че обратно. Системите от неврони могат да симулират дейността на компютър и следователно биха могли да функционират като универсални машини на Тюринг. Макар при обсъждането на машините на Тюринг в глава 2 да не стана дума за логически ключове 7, а и в действителност за симулиране на машината на Тюринг, в общия случай са необходими много повече неща, а не само логически ключове, принципите не се изменят при условие, че се допуска безкрайната лента на машината на Тюринг да се апроксимира чрез голям, но краен брой неврони. Така се създава впечатлението, че мозъкът и компютърът са по същество еквивалентни. Преди обаче да приемем прибързано това заключение, нека разгледаме някои разлики между действието на мозъка и днешните компютри, които биха могли да се окажат важни. Моето описание на активирането на неврона беше твърде упростено като явление с две и само две ясно различими състояния. Това се отнася за единичен импулс, който се разпространява по дължината на аксона. В действителност, когато невронът се активира, той излъчва цяла редица от бързо следващи един след друг импулси. Невронът излъчва импулси и когато не е активиран, но тогава действията му са забавени. Когато невронът е в активирано състояние, частотата на последователните импулси нараства неимоверно. Активирането на неврона има и вероятностни характеристики. Един и същ, дразнителът не предизвиква винаги еднакъв резултат. Нещо повече, действието на мозъка не е толкова точно размерено във времето, колкото е необходимо за токовете в електронните компютри. Трябва също така да се отбележи, че бързодействието на невроните, при максимална скорост от около 1000 импулса в секунда, е доста по-ниско от това на най-бързите електронни схеми, около 10-6 пъти. Също така, за разлика от точно уразмерените вериги на електронния компютър, начините, по които са свързани помежду си отделните неврони, съдържат много случайни фактори и излишества, въпреки че днес вече знаем, че при раждане, Конструкцията на мозъка е доста по-прецизна, отколкото сме си представили преди около 50 години. По-голямата част от казаното до тук не звучи в полза на мозъка в сравнение с компютъра. Има обаче други фактори, които облагодетелстват мозъка. Логическите ключове имат малък брой входове и изходи най-много 3 или 4, докато невроните могат да имат голям брой синапси. Като екстремен пример ще посоча, че тези неврони от малкия мозък които са известни като клетки на поркини, притежават около 80 000 възбуждащи синап тични окончания. Също така общият брой неврони в мозъка е все още много по-голям от броя е на транзисторите и на най-големия компютър. Вероятно, около 1011 за мозъка срещу само 109 за компютъра. Може да се очаква. Разбира се, че този показател при компютъра в бъдеще ще расте 8. Освен това, големият брой на мозъчните клетки съдължи до известна степен на огромния брой малки гранулни клетки, намиращи се в малкия мозък. Те са около 30 милиарда 3.10 ако предположим, че само огромният брой на невроните ни осигурява за разлика от съвременните компютри съзнателните възприятия, то би следвало да потърсим някакво допълнително обяснение за факта, че действията на малкия мозък са напълно несъзнателни, докато съзнанието се асоциира с главния мозък, в който се намират само два пъти повече неврони, около 7.1010, при много по-ниска плътност, пластичност на мозъка. Съществуват и някои други различия между действията на мозъка и компютъра, които според мен са много по-важни от споменатите по-горе. Тези различия имат отношение към явлението, наречено пластичност на мозъка. В действителност не е правомерно да разглеждаме мозъка просто като неизменяема съвкупност от свързани помежду си неврони. За разлика от горния компютърен модел, връзките между отделните неврони могат да се променят непрекъснато във времето нямам предвид изменения в местоположенията на аксоните и дендритите. Преобладаващата част от сложните връзки между тях се формира още при раждането. Имам предвид синаптичните връзки, чрез които се реализира по същество комуникацията между отделните неврони. Синаптичните връзки често се осъществяват на места, известни като дендритни израстъци. Това са малки издатини върху дендритите, чрез които стават възможни контакти с синаптични възли, Фигура 9.15. Тук контакт означава не просто допир, а съществуване на тясна. Фигура 9.15. Синаптични връзки с дендритни израстъци. Ефективността на връзката се влияе пряко от нарастването или свиването на израстъка. Цепнатина, синаптичен процеп, с ширина приблизително равна на една 40 000 от мм. При определени условия дендритните израстъци могат да се свият и контактът да се прекъсне или да се разпънат, или да се появят нови израстъци, и да се получи нов контакт. Следователно, ако си представяме съвкупността от невроните в мозъка като компютър, то този компютър притежава способността да мени непрекъснато конфигурацията си. Според една от водещите теории за съхраняването на трайни спомени, тъкмо тези промени. На синаптичните връзки осигуряват възможностите за съхранение на необходимата информация. Ако това е така, става ясно, че пластичността на мозъка не е случайно възникнало осложнение, а представлява съществена характеристика на дейността на мозъка. Какъв механизъм лежи в основата на тези непрекъснати изменения? Колко бързо могат да се реализират те? Изглежда, че отговорът на втория въпрос съдържа известни противоречия но съществува поне една школа, според която измененията могат да настъпят за няколко секунди. Такова нещо би могло да се очаква, ако тези изменения определят отлагането на дълготрайни спомени, тъй като спомените се отлагат наистина за няколко секунди, Кандел, 1976. По-късно за нас това би могло да има съществени последствия. В следващата глава отново ще се върне към този въпрос. Какво би могло да се каже за механизмите, лежащи в основата на пластичността на мозъка, според една остроумна теория, развита от Доналд Хеп, Хеп, 1954, съществуват определени синапси, наричани днес синапси на Хеп, които притежават следното свойство – синапсът на Хеп между невроните, а и все усилва, ако активирането на А влече активиране на В и отслабва, ако тази релация не е валидна, няма значение, дали синапсът на Хеп е съществено обвързан с активирането на В. Така се реализира някаква форма на обучение. Предлагани са различни математически модели за симулация на обучение и на решаване на задачи, основаващи се на тази теория. Те се наричат невронни мрежи. Изглежда, че такива модели наистина притежават някакви зачатъчни възможности за обучение. Но към днешна дата те все още са далеч от възможността да представляват реалистични модели на мозъка. Много вероятно е механизмите, управляващи измененията на синаптичните връзки, да се окажат доста по-сложни от разгледаните по-горе. Необходими са по-задълбочени изследвания. Във връзка с горното съществува и един друг аспект на освобождаването на невротрансмисии чрез синаптични възли. Понякога те не се реализират чрез синаптични процепи, а посредством взаимодействие с вътрешноклетъчната течност и така може би оказват влияние върху много отдалечени неврони. Това е свързано с отделяне на различни неврохимични вещества и със съществуването на други теории за паметта, различаващи се от описаната по-горе и зависещи от участието на конкретни комбинации от химични вещества. Сигурно е, че върху състоянието на мозъка могат да оказват влияние различни химични вещества, произвеждани в други негови части, такива са, например, хормоните. Проблемите на неврохимията са сложни и е трудно да се проектира падежна и подробна компютърна симулация, отразяваща всички свързани с нея фактори паралелни компютри и цялост на съзнанието. Изглежда, мнозина подкрепят становището, че ключът към конструирането на компютър с възможностите на човешкия мозък се крие в развитието на паралелните компютри. Да разгледаме накратко тази популярна идея. За разлика от компютрите, с последователно действие паралелният компютър изпълнява едновременно голям брой независими една от друга операции, резултатите от които по-късно се използват като данни за следващи изчисления представляващи части от една голяма задача. Основният мотив за създаване на такъв тип компютърна архитектура проистича от опит да се имитира действието на нервната система наистина различни части от мозъка изпълняват отделни независещи една от друга изчислителни функции. Например, при обработката на зрителна информация в зрителната кора на главния мозък. Тук трябва да се отбележат две неща. Първото от тях е, че няма принцип на разлика между компютрите с последователно действие и паралелните компютри. И едните и другите са машини на Тюринг. Виж глава 2 с 70. Различия съществуват само в ефективността и бързодействието при изпълнението на едно цялостно пресмятане. Има определени изчислителни задачи, за решаването на които паралелната организация на пресмятанията е наистина много ефективна, но това съвсем не се отнася за всички задачи. Второто нещо е, че поне по мое мнение много малко вероятно е класическите паралелни изчисления да съдържат ключа към разкриване на механизмите на нашето съзнателно мислене. Особеност на съзнателната мисъл поне в случаите, когато човек се намира в нормално психологично състояние и не е субект на разделящо мозъка въздействие, е нейната цялост като контрапункт на едновременното изпълнение на много отделни независими дейности. Често чуваме забележки като Допускаш ли, че мога да мисля едновременно за две неща? Възможно ли е въобще в човешкото съзнание едновременно да се развиват тематично различни мисловни процеси? Може би човек може да мисли едновременно по няколко въпроса, но фактически процесът да представлява бързо превключване от едната тема към другата, а не мислите по отделните теми да се развиват съзнателно, едновременно и независимо една от друга. Ако човек може да разсъждава съзнателно по два въпроса едновременно и независимо един от друг, би било по-приемливо да се смята, че той има две отделни съзнания, даже. И само в продължение на определен период от време. При най-често наблюдаваните случаи, поне когато става дума за нормални хора, съзнанието е само едно. То може да съдържа представи за няколко неща, но във всеки един момент е концентрирано само върху едно конкретно нещо. Разбира се, тук не става ясно точно какъв смисъл влагаме в думите едно нещо. В следващата глава ще се запознаем с някои много забележителни примери за конкретни мисли, вдъхновявали по Анкара и Моцарт. Не е необходимо обаче да се задълбочаваме толкова много, за да признаем, че това, за което човек би могъл да мисли в някакъв момент, би могло в неявна форма да се окаже изключително сложно. Да разгледаме, например, какво става, когато човек взема решение какво ще вечеря. Една такава съзнателна мисъл би могла да включва много информация, чието словесно описание да се окаже твърде обемисто според мен тази цялост на съзнателното възприятие се различава чувствително от схемата на паралелния компютър. От друга страна, тази схема би могла да се окаже по-подходяща за модел на несъзнателното действие на мозъка. Различни, независещи едно от друго движения – ходене, закопчаване на копче, дишане, а даже и говорене – могат да се извършват едновременно повече или по-малко автономно, без човек да осъзнава извършването на никой от тях.